стаята е задушно и всички си мислят едно. По-скоро там, в кестеновите елеи край гара Соламенка. Свършвай, Павка, нямам вече сили, помоли Цветаев, облян в пот. Катюша, а след нея и другите го подкрепиха. Корчагин затвори книгата. Кръжокът свърши занятието си. Тък му бяха станали всички в купом и старият Ериксон на стената дрънна тревожно. Цветаев започна разговор, като се мъчеше да надвиква приказващите в стаята. Накрая окачи слушалката и се обърна към Корчагин. На гарата имало два дипломатически вагона на полското консулство. Угаснала светлината, а влакът заминава след един час и инсталацията трябва да се поправи. Вземай, Павел, кутията с материалите и върви там. Работата е бърза. Пред първия перон на гарата стояха два лъскави международни вагона. Широките прозорци на вагона-ресторанта бяха ярко осветени, но съседният тънеше в мрак. Павел пристъпи към разкошния вагон тип Пулман и хвана дръжката на вратата, канейки се да влезе вътре. От стената на гарата бързо се отдели един човек и го лови за рамото. Къде, гражданино? Познат глас. Павел се обърна. Кожена куртка, фуражка с широка козирка, тънък прегърбен нос и бдително недоверчив поглед. Артюхин едва сега позна Павел, ръката му отпусна рамото, изразът на лицето му изгуби сухотата си, но погледът въпросително се спря на кутията. Къде отиваш? Павел му обясни накратко. Иззад вагона се появи друга фигура. Ей, сега ще извикам техния придружител на вагона Звезда. Звезда все, всеки пътнически вагон има свой постоянен придружител. Б.П.Р. Във вагона-ресторанта, дето Корчагин влезе след придружителя, седяха няколко души, изискано облечени в пътнически костюми. На една маса, покрита с копринена покривка на рози, гърбом към вратата, седеше някаква жена. Когато Корчагин влезе, тя разговаряше с висок офицер, застанал срещу нея. Щом монтьорът влезе, разговорът се прекрати. Като прегледа бързо жиците от последната лампа към коридора и намери, че са в изправност, Корчагин излезе от вагона ресторанта и продължи да търси повредата. След него неотстъпно вървеше тлъстият, с боксьорски врат придружител в униформа, окичена с големи медни копчета с изображението на едно глафорел. Да минем в съседния вагон, тук всичко е в изправност, акумулаторът работи. Изглежда, че повредата е там. Придружителят завъртя ключа в ключалката и те влязоха в тъмния коридор. Като осветяваше жицата с електрическо фенерче, Павел скоро намери мястото, дето бе станало късо съединение. След няколко минути първата лампичка в коридора светна и го заля с бледо матова светлина. Трябва да отворите купето, за да се сменят лампите, защото са изгорели, обърна се Корчагин към придружителя. Тогава ще трябва да извикаме пани, ключът е у нея. И придружителят, който не искаше да остави Корчагин сам, го поведе след себе си. В купето влезе първо жената, а след нея Корчагин. Придружителят се спря на вратата, като я закри цялата с тялото си. Павел забеляза два изящни кожени куфара в калъфи, небрежно захвърленото на канапето копринено манто, шише с парфюм и мъничка малахитова подриера върху масичката до прозореца. Жената седна в ъгъла на канапето и като поправяше русата си като лен коса, наблюдаваше работата на монтьора. Моля разрешение от пани да се отдалеча за малко, господин майорът иска студена бира, угоднически каза придружителят и смъка прави при поклона волския си врат. Жената провлече пеещо превзето. Можете да идете. Разговорът се водеше на полски. Ивица светлина от коридора падаше върху рамото на жената. Изисканата рокля на пани, ушита от първокласни парижки майстори от най-тънка лионска коприна, оставяше разголени раменете и ръцете й. На малкото ушенце, плъмтящ и искрящ, се люлееше капковиден брилянт. Корчагин виждаше само рамото и ръката на жената, сякаш изваяни от слонова кост. Лицето й беше в сянка. Работейки бързо с отвертката, Павел смени розетката на тавана и след миг в купето бликна светлина. Оставаше му да прегледа втората електрическа лампичка над канапето, дето седеше жената. Трябва да проверя тая лампичка, каза Корчагин, като се спря пред нея. Ах, да, аз ви преча, на чист руски език отговори пани и леко стана от канапето, като се изправи почти до Корчагин. Сега тя се виждаше цяла. Познати, извити като стрели линии на веждите и надменно свити устни. Не можеше да има съмнение, пред него стоеше Нели Лещинска. Дъщерята на адвоката не можеше да не забележи очудения му поглед.
Но докато Корча ги не позна, Лещинска не забеляза, че порасналият през тия 4 години монтьор е всъщност нейният неприятен съсед. Като сви пренебрежително вежди в отговор на очудването му, тя отстъпи към вратата на купето и се спря там, потропвайки нетърпеливо с носа на лакираната си пантовка. Павел се залови с втората лампичка. От винтия, погледна я срещу светлината и неочаквано за себе си, а още повече за Лещинска, попита на полски език. И Виктор ли е тук? Корчагин зададе въпроса, без да се обърне. Той не виждаше лицето на Нели, но продължителното мълчание говореше за смущението й. Нима го познавате. Дори много добре. Та ние с вас бяхме съседи. Павел се обърна към нея. Вие сте Павел, синът на. Нели се запъна. Готвачката, подсказа и Корчагин. Колко сте пораснали? Помня ви като дивичко момче. Нели го оглеждаше безцеремонно от краката до главата. Но защо ви интересува Виктор? Доколкото си спомням, вие не бяхте в добри отношения с него, каза Нели с напевното си сопрано, като се надяваше да поразсее скуката си с тая неочаквана среща. Отвертката бързо завинтваше фасунката в стената. Виктор има един неизплатен дълг. Когато го видите, кажете му, че аз не губя надежда да разчистим сметките си. Кажете колко ви дължи, аз ще платя вместо него. Тя разбираше за какви сметки говори Корчагин. Беше известна цялата история с петлюровците, но желанието да подразни тоя селендуря караше да се подиграва. Корчагин се въздържа да отговори. Кажете, истина ли е, че нашата къща била разграбена и се рушела? Сигурно беседката и лехите са опустошени напълно? Тъжно попита Нели. Къщата сега е наша, а не ваша и ние нямаме сметка да я разрушаваме. Нели се усмихна саркастично. Охо, както се вижда, и вас са ви обучавали? Но впрочем тук е вагонът на полската мисия и в това купе аз съм господарка, а вие сте си останали същия троп, какъвто бяхте. Вие и сега работите, за да ми е светло, за да ми е удобно да чета и на това канапе. По-рано майка ви переше бельото ни, а вие носехте вода. Сега пак се срещнахме при подобно положение. Тя каза това с тържествуващо злорадство. Павел чистеше с нощче края на жицата и гледаше полякинята с нескрита подигравка. За вас, гражданко, аз не бих забил дори един ръждив гвозди, но щом буржуите са измислили дипломати, ние спазваме етикета и не им отсичаме главите, дори грубости не им говорим като вас. Бузите на Нели станаха тъмно червени. Какво бихте направили с мене, ако ви се отдадеше да превземете Варшава? Бихте ме насекли на котлети или бихте ме взели за заложница? Тя стоеше на вратата, грациозно извита, чувствените й ноздри, познали кокаина, потреперваха. Над канапето блесна светлина. Павел се изправи. Кому сте потребна вие? И без нашите саби ще си умрете от кокаина. Аз дори като жена не бихте взел такава. Взе кутията и направи две крачки към вратата. Нели се отдръпна и едва в края на коридора той чу сподавеното й. Пшеклен ти болшевик звезда. Звезда пшеклен ти болшевик пол. Проклет болшевик. На другата вечер, когато се беше запътил към библиотеката, Корчагин срещна на улицата Катюша. Тя го лови за рукава на рубашката и шеговито му прегради пътя. Къде си се забързал, политическа просвето? Към библиотеката, сестрице, освободи ми пътя, в тон и отговори Корчагин, хвана я внимателно за раменете и я отстрани от паважа. Катюша се освободи от ръцете му и тръгна с него. Слушай, Павлуша, само учене не може. Знаеш ли какво? Да отидем днес на вечеринка, узи на Гладиш се събират младежи. Момичетата от кога ме молят да те заведа? Че ти си го ударил само на политика, не ти ли се иска малко да се повеселиш, да погуляеш? Е, няма да четеш днес, хеми на главата ти ще олекне, настойчиво го увещаваше Катюша. Каква е тая вечеринка? Какво ще правят там? Катюша подигравателно го имитира. Какво ще правят? Няма да се молят на Бога я, ще си прекарат весело времето и нищо повече. А ти си свирил на баян? Пък аз не съм те чула нито веднъж. Хайде, направи ми това удоволствие. Зинкиния двойчо има баян, но той свири лошо. Момичетата се интересуват от тебе, а ти се съсипваш над книгите. Къде е писано, че комсомолецът не бива да се повесели? Да вървим, докато не ми е омръзнало да те увещавам, че инак ще се скараме с тебе за цял месец. Едроаката бояджи и какатя бе добра другарка и комсомолка.
Корчагин не искаше да обиди момичето и се съгласи, макар че за него това беше необикновено и някак странно. В квартирата на локомотивния машинист Гладиш беше оживено и шумно. За да не пречат на младежите, възрастните бяха минали във вътрешната стая, а в голямата първа стая и на верандата, която гледаше към малка градинка, бяха се събрали 15 момчета и момичета. Когато Катюша преведе Павел през градината на верандата, там вече играеха на една игра, наречена хранене на гълъби. Сред верандата бяха сложени два стола с опрени облегала. На тях по извикване на домакинята, която ръководеше играта, сядаха момче и момиче. Домакинята викаше, нахранете гълъбите. И седналите гъргом един към друг младежи обръщаха глави назад, устните им се срещаха и те се целуваха пред очите на всички. След това играеха на пръстен, на раздавач и всяка от тия игри непременно бе придружена с целувки, като при играта раздавач, за да се избегне общественият надзор, от осветената веранда целувките се пренасяха в стаята, дето в това време изгасваха светлината. За ония, които не се задоволяваха с тия игри, на една кръгла масичка въгъла имаше купчи на картички от шегите на Амура. Съседката на Павел, която каза, че името е Мура, около 16 годишна девойка, като кокетничеше с сините си очички, му подаде една картичка и тихо рече. Теменуда. Преди няколко години Павел бе наблюдавал такива събирания и макар че не вземаше непосредствено участие в тях, все пак ги смяташе за нормално явление. Но сега, когато завинаги бе се откъснал от еснавския живот на малкото градче, тази вечеринка му се стори нещо безобразно и малко смешно. Както и да е, но картичката от шегите на Амура беше в ръката му. Срещу теменуга той прочете, вие много ми харесвате. Павел погледна момичето. То срещна погледа му, без да се смути. Защо? Въпросът излезе доста тромав. Мура бе приготвила предварително отговора. Роза, подаде му тя втора картичка. Срещу Роза пишеше, вие сте моят идеал. Корчагин се обърна към девойката и като се стараеше да смекчи тона, попита. Защо се занимаваш с тая дивотия? Мура се смути и се обърка. Нима ви е неприятно моето признание. Устните и капризно се свиха. Корчагин остави въпроса и без отговор. Но му се дощя да научи коя е тази, която разговаря с него. И той задаваше въпроси, на които девойката охотно отговаряше. След няколко минути той вече знаеше, че тя учи в 7-летката, че баща е военен надзирател и че го знаела отдавна и искала да се запознае с него. Как се казваш? Попита я Корчагин. Мура Волинцева. Брат ти е секретар на комсомолската група в депото, нали? Да. Сега Корчагин знаеше с кого има работа. Както се вижда, един от най-активните комсомолци в района, Волинцев, не е обръщал никакво внимание на сестра си и тя е станала безлична еснавка. Последната година бе започнала да посещава вечеринките у приятелките си с тия безкрайни целувки. Тя била виждала няколко пъти Корчагин у брат си. Мура веднага почувствува, че съседът и не одобрява нейното поведение и когато я извикаха да храни гълъби, тя, като долови на смешливата усмивка на Корчагин, решително отказа. Поседяха още няколко минути. Мура разказваше за себе си. Към тях се приближи Зеленова. Да донесем баяна, ще посвириш ли? И приспивайки дяволите очи, погледна Мура. Е, запознахте ли се? Павел накара Катюша да седне до тях и като се възползва от това, че наоколо се смееха и викаха, и каза. Няма да свира, ние с Мура и сега ще си отидем. Охо, значи, лапнахте въдицата? Многозначително възкликна Зеленова. Да, лапнахме я. Ти ми кажи, освен нас с тебе има ли тук други комсомолци? Или само ние с тебе се оплетохме в гълъбарника? Катюша съобщи хрисимо. Престанаха вече да лудуват, сега ще потанцуваме. Корчагин стана. Добре, танцувай, сестро, а ние с Волинцева все пак ще си идем. Една вечер Борхард намина Лакунев. В стаята седеше само Корчагин. Много ли си заед, Павел? Искаш ли да отидем на пленума на градския съвет? Заедно ще ни бъде по-весело, а освен това ще се върнем късно. Корчагин бързо се приготви. Над неговото легло висеше маузер, който беше много тежък. Той измъкна броунинга на Лакунев от масата и го сложи в джоба. Остави му бележка. Ключа скри на уговореното място. В театъра срещнаха Панкратов и Олга. Седнаха всички заедно, а в почивките се разхождаха по площада. Заседанието, както очакваше Ана, се проточи до късна нощ.
Защо не идем да спим у нас? Вече е късно, а има много път, предложи Юренева. Не, вече се уговорихме с него, отказа Ана. Панкратов и Олга тръгнаха надолу по булеварда, а соломенците се отправиха нагоре. Нощта беше душна, тъмна. Градът спеше. По тихите улици се разотиваха на разни страни участниците в пленума. Гласовете и стъпките им постепенно затихваха. Павел и Ана бързо се отдалечаваха от централните улици. На опустелия пазар ги спря патрул. След проверка на документите ги пусна. Пресякоха булеварда и излязоха на неосветена безлюдна улица, която минаваше през един пущинак. Свиха наляво и тръгнаха по шосето, успоредно на централните железопътни складове. Това бяха дълги бетонни здания, мрачни и неприветливи. Ана неволно бе обхваната от безпокойство. Тя изпитателно се вглеждаше в тъмнината, кратко и не на място отговаряше на Корчагин. Когато една подозрителна сянка се оказа само телефонен стълб, Борхард се разсмя и сподели с Корчагин своето състояние. После го хвана под ръка и като притисна рамото си до неговото, се успокои. На 23 години съм, а имам невръстения като старица. Може да ме сметнеш за страхлива. Това ще бъде погрешно. Но днес съм в особено напрегнато състояние. Виж, сега, когато те чувствувам до себе си, тревогата изчезва и даже ми е неловко от всички тези опасения. Спокойствието на Павел, проблясването на огънчето от цигарата му, което за миг осветяваше ъгълче от неговото лице, мъжествената чупка на веждите, всичко това разпръсна страха, събуден от тъмнината на нощта, дивия пущинак и отчутия в театър разказ за вчерашното кошмарно убийство в Подол. Складовете останаха зад тях, минаха по мостчето, прехвърлено през рекичката, и тръгнаха по шосето по край гарата към тунела, който бе прокопан долу, под железопътните линии, и съединяваше тази част от града с железопътния район. Гарата остана далеч в страни, отдясно. Тунелът свършваше в глухата линия, зад депото. Това бяха вече познати места. Горе, където бяха железопътните линии, изкряха разноцветните светлини на стрелките на семафорите, а при депото уморено пухтеше маневрената, която се прибираше на нощна почивка. Над входа в тунела на ръждива кука висеше фенер, който едва забележимо се поклащаше от ветреца, и неговата жълтоматна светлина се местеше от едната страна на тунела към другата. На десетина крачки от входа на тунела до самото шосе имаше самотна къщичка. Преди 2 години в нея беше ударил тежък снаряд и разбивайки я вътре, беше превърнал лицевата и половина в развалина и сега тя зееше като огромна дупка, подобно на застанал край пътя просяк, който излага на показ своята недъгавост. Виждаше се как отгоре понасипа профуча влак. Почти стигнахме, облегчено каза Ана. Павел незабелязано се помъчи да освободи ръката си. Приближавайки тунела, неволно му се прииска да освободи ръката си, която приятелката му беше пленила. Но Ана не пусна ръката му. Минаха по край разрушената къщичка. Отзад се разнесе тропот на припряно тичащи крака. Корчагин дръпна ръката си, но Ана ужасено я притисна до себе си и когато той все пак я изтръгна с сила, беше вече късно. Нечии пръсти обхванаха шията на Павел като желязно мендиме, тласък в страни, и Павел се обърна с лице към нападателя. Право в зъбите му тикнаха цев на парабел, една ръка пропълзя към гърлото му, нави на въже гимнастьорката и изпъната по цялата си дължина го държеше пред долото, бавно описващо дъга. Омагьосаните очи на електромонтьора следяха тази дъга с нечовешко напрежение. Смъртта го гледаше в очите през черния отвор на дулото и той нямаше сили, не му стигаше воля макар и за стотна част от секундата да откъсне очи от дулото. Чакаше удар. Но изстрел не последва и широко отворените очи видяха лицето на бандита. Голям череп, мощна челюст, черна небръсната брада и мустаци, а очите под широката козирка на каскета оставаха в сянка. С края на окото Корчагин запечати в ума си тебеширено бялото лице на Ана, която в същия миг един от тримата помъкна към зеещата яма на разрушената къща. Като изви ръцете й, той я повали на земята. Към него се хвърли още една сянка. Корчагин я виждаше само отразена върху стената на тунела. Отзад, в зеещата яма, се водеше борба. Ана отчаяно се съпротивяваше, глухият и вик пресекна, защото запушиха устата й с фуражка. Човекът с голямата глава, в чието ръце беше Корчагин, не искаше да остане безучастен свидетел на насилието, което го привличаше като плячка звяр. Очевидно той беше главатарят и такова разпределение на ролите не му хареса. Юношата,
когато държеше пред себе си, беше съвсем зелен, на вид някакъв си мухлю от депото. Това хлапе не представляваше никаква опасност. Да го удариш както трябва 2-3 пъти по челото с дръжката на пистолета и да му дадеш пътя през пущинака, ще тича като лутчак до града, без да се обърне. И той разпусна юмрука си. Поемай бегом. Изчезвай, откъдето си дошъл, а гъкнеш ли, куршум в гърлото. Ядроглавият блъсна Корчагин в челото с цевта на пистолета. Поемай, хрипливо прибави той и отпусна парабела, за да не го плаши с куршум в гърба. Корчагин се хвърли назад, първите две крачки странишком, без да изпуска от очи ядроглавия. Бандитът разбра, че юношата все още се бои да не получи куршум, и се обърна към къщата. Ръката на Корчагин се устреми към джоба. Дано успея, дано успея. Рязко се обърна и като изопна напред лявата си ръка, в миг се прицели в ядроглавия и гръмна. Бандитът късно разбра грешката си. Куршумът се впи в слабината му, преди той да успее да вдигне ръка. Ударът го тласна към стената на тунела и като издаде глух вой, вкопчвайки се с ръка в бетонната стена, той бавно се свлече на земята. От разрушената къща се плъзна сянка надолу към стръмния бряг на реката. Подир нея се разнесе втори изстрел. Втората сянка, правите на две, с прибежки се отдалечаваше към черния отвор на тунела. Изстрел. Посипана с праха на изронения от куршума бетон, сянката се хвърли в страни и потъна в тъмнината. След нея Браунинга 3 пъти размири нощта. До стената, гърчейки се като червей, агонизираше ядроглавият. Потресена от ужаса на случилото се, Ана, която Корчагин вдигна от земята, гледаше гърчещия се бандит, слабо проумявайки, че е спасена. Корчагин с всичка сила я повлече в тъмнината назад към града, отвеждайки я настрани от осветения кръг. Те бягаха към гарата. А около тунела, на насипа, вече се мяркаха светлинки и над железопътната линия тежко изтрещя тревожен изстрел от пушка. Когато най-после се добраха до квартирата на Ана, някъде на Батиефрит пропяха петли. Ана полегна на кревата. Корчагин седна до масата. Той пушеше и съсредоточено наблюдаваше как се вие нагоре сивата къдрава лента на дима. Току-що бе убил четвъртия човек през живота си. Съществува ли въобще мъжество, което да се проявява в съвършената си форма? Припомняйки си всички свои усещания и преживявания, той си призна, че в първите секунди черното око на дулото бе вледенило сърцето му. А нима за това, че двете сенки си отидоха безнаказано, е виновна само слепотата на окото и необходимостта да стреля с лявата ръка? Не. На разстояние от няколко крачки можеше да се стреля по-сполучливо, но пречка бяха все тази напрегнатост и припряност, несъмнен признак на смущението. Светлината на настолната лампа осветяваше главата му и Ана го наблюдаваше, без да изпуска нито едно движение на мускулите на неговото лице. Впрочем очите му бяха спокойни и само гънката на челото издаваше напрежението на мисълта. За какво мислиш, Павел? Мислите му, сепнати от въпроса, отлетяха като дим за досветения полукръг и той каза първото нещо, което в момента му дойде на ум. Необходимо е да намина в комендантството. Трябва да съобщя за всичко това. И той се изправи неохотно, надвивайки умората. Тя не пусна ръката му веднага, не и се оставаше сама. Изпрати го до вратата и я затвори едва когато Корчагин, който сега и бе станал толкова скъп и близък, изчезна в нощта. Идването на Корчагин в комендантството обясни непонятното на железопътната охрана убийство. Трупът бе идентифициран веднага, това беше добре известният на криминалната милиция Финка Череп, бандит и убиец рецидивист. На другия ден случаят при тунела стана известен на всички. Това обстоятелство предизвика неочаквано стълкновение между Павел и Цветаев. В разгара на работата в цеха влезе Цветаев и повика Корчагин. Цветаев го изведе в коридор и като се спряха в един затулен ъгъл, вълнувайки се и без да знае откъде да започне, най-сетне проговори. Разкажи какво стана вчера. Че ти знаеш. Цветаев неспокойно помръдна рамене. Монтьорът не знаеше, че случаят при тунела е засегнал Цветаев по-дълбоко от другите. Не знаеше, че този ковач въпреки външната си студенина не беше безразличен към Борхард. Ана будеше чувство на симпатия не само у него, но от Цветаев то беше по-сложно. Случаят при тунела, за който току-що бе узнал от Лагутина, остави в съзнанието му мъчителен, неразрешим въпрос. Този въпрос той не можеше да зададе на монтьора направо, но искаше да знае отговора.
С частица от съзнанието си той схващаше егоистичната дребнавост на своята тревога, но в противоречивата борба на чувствата този път в него победи първичното, животинското. «Слушай, Корчагин», заговори той глухо. «Разговорът ще си остане между нас. Разбирам, че не разказваш за това, за да не измъчваш Ана, но на мене можеш да се довериш. Кажи, когато бандитът те държеше, другите изнасилваха ли Ана?» Като довършваше фразата, Цветаев не издържа и отмести поглед в страни. Корчагин смътно почваше да го разбира. Ако Ана му беше безразлична, Цветаев не би се вълнувал така. А пък ако Ана му е скъпа, то... На Павел му стана обидно заради Ана. «За какво питаш?» Цветаев отговори нещо несвързано и като почувствува, че са го разбрали, се разсърди. «Какво го усукваш? Моля те да отговориш, а ти почваш да ме разпитваш. Обичаш ли Ана?» Мълчание. После трудно произнесеното от Цветаев. «Да». Едва сдържайки гнева си, Корчагин се обърна и тръгна по коридора, без да се оглежда. Една вечер Окунев, след като постоя смутено до кревата на приятеля си, седна накрая и сложи ръката си върху книгата, която Павел четеше. «Знаеш ли, Павлушка, ще трябва да ти разправя една история. От една страна, някак си глупава, а от друга, обратното. Между мене и Таля Лагутина стана едно недоразумение. Отначало, знаеш ли, тя ми се хареса. Ако не виновно се почеса по сляпото око, но като видя, че приятелят му не се смее, доби кураж, а след това оталя. Нещо такова. С една дума, няма да ти разправям всичко това, то се вижда и без фенер. Вчера решихме да опитаме щастието си и да започнем съвместен живот. Аз съм 22 годишен и двамата имаме право да гласуваме. Искам да си изградя живота с Таля върху началата на равенството. Какво ще кажеш?» Корчагин се замисли. «Какво мога да ти кажа, Коля? И двамата сте ми приятели, от едно поколение и от една черга сме. И всичко друго сега ни е общо, а специално Таля е добро момиче. Положението е ясно». На другия ден Корчагин принесе нещата си при момчетата в общежитието на депото, а след няколко дни Лана имаше другарска вечер без ядене и пиене, комунистическо увеселение в чест на съвместното съжителство между Таля и Николай. Това беше вечер на спомени, на четене откъси от най-вълнуващите книги. Пяха много и хубаво в хор. Бойните песни се чуваха надалеч, а по-късно Катюша Зеленова и Волинцева донесоха баяни, стаята се изпълни с бучене на дебели басове и сребърен звън на високи акорди. Тая вечер Павка свиреше рядко хубаво, а когато за очудване на всички дънгалакът Панкратов скочи да танцува, Павка се захласна и хармониката, изоставяйки новия стил, подхвана страстно. «Ей, улица, улица! Да ни Кинополисе! Че сибирската чека, на Колчака е и така!» Хармониката свиреше за миналото, за бурните години и за днешната дружба, борба и радост. Но когато предаде хармониката на Волинцев и Шлосерът засвири гръмко пламенната ябълка, изведнъж се втурна буйно да танцува не друг, а самият електротехник. Корчагин се въртеше в бясна чечотка за трети и последен път в живота си. Четвърта глава. Границата, това са два стълба. Те са изправени един срещу друг, мълчаливи и враждебни, и олицетворяват два свята. Единият, огладен и шлифован, боядисан като полицейска будка с черно и бяло. Навърха му с здрави гвозди е закован едноглав хищник. Размахал криле и сякаш обгърнал с ногтите на лапите си на бръздения стълб, едноглавият лешояд злобно се е втренчил в металическия щит от среща, извитата му човка е протегната и напрегната. На шест крачки срещу него е другият стълб. Кръглият издялан дъбов стълб е забит дълбоко в земята. На стълба е окачен излян железен щит, върху него чук и сърп. Между двата свята е легнала пропаст, макар че стълбовете са забити на равна земя. Човек не може да премине тия шест крачки, без да рискува живота си. Тук е границата. На хиляди километри от Черно море до крайния север, към ледовития океан, се е строила неподвижната верига на тия мълчаливи часовой на съветските социалистически републики с великата емблема на труда върху железните щитове. От оня стълб, на който е закован пернатият хищник, започва границата между съветска Украина и папска Полша. В тия затънтени места се е сгушило малкото градче Берездов. На 10 км от него, срещу полското село Корец, се намира границата. От паланката Салвота до паланката Анапол е районът на Нъвския граничен батальон.
Граничните стълбове препускат по снежните полета, промъкват се през горските просеки, спускат се в усоите, изпълзяват нагоре, мяркат се по могилките и като стигнат до някоя река, вглеждат се от високия бряг към затрупаните с сняг равнини на чуждия край. Студ. Снегът скърца под валенките. От стълба с чука и сърпа се отделя громадна фигура с юнашки шлем, тежко пристъпвайки, тя прави обход на участъка си. Високият червеноармеец е облечен с сив шинел с зелени петлици и обут с валенки. Върху шинела е наметнат громаден овчи кожух с много широка яка, а главата е топло завита в сукнения шлем. На ръцете, кожени ръкавици с един пръст. Кожухът е дълъг до петите, в него е топло дори при люта веявица. На рамото върху кожуха, пушка. Червеноармеецът гребе снега с кожуха си и върви по караулната пътека, като смуче жадно дима на цигарата от махорка. По съветската граница, на открито поле, часовоите стоят на километър един от друг, за да могат с просто око да виждат съседа си. На полската граница са по двама на километър. Срещу червеноармееца, пак по караулната си пътека, се движи полски пехотинец. Той е обут в груби войнишки обуща, облечен е в сиво-зелен мундир и панталони, а отгоре – черен шинел с два реда блестящи копчета. На главата му – фуражка конфедератка. На фуражката – бял орел, върху сукнените пагони – орли, в петлиците на яката – орли, но от всичко това на войника не му е по-топло. Суровият студ го пронизва до костите. Той търка в дървените си уши, вървешком почуква ток-оток, а ръцете му в тънките ръкавици са се вкоченясали. Полякът не може да спре нито за миг, студът веднага сковава ставите му и затова през всичкото време войникът се движи, понякога дори тича тръс. Часовоите се изравниха, полякът се обърна и тръгна успоредно с червеноармееца. На границата не бива да се разговаря, но когато наоколо е пусто и човешки фигури се виждат само на един километър разстояние, кой ще разбере дали тия двамина вървят мълчаливо или нарушават международните закони? На поляка му се пуши, но е забравил кибрита си в казармата, а вятърът като напук довява от към съветската страна съблазнителната миризма на махорка. Полякът престава да търка премръзналото си ухо и се обръща назад. Понякога някой конен разезд звах мистър и дори спан поручик, шарейки по границата, неочаквано изскача иззад малката могилка, за да провери постовете. Но наоколо е пусто. Снегът ослепително блести на слънцето. От небето, ни една снежинка. Другар, дай пшепалиц, пръв нарушава светостта на закона полякът и като отмята на гърба много патронната си френска пушка с щик сабя, смъка измъква с премръзналите си пръсти от джоба на шинела ефтини цигари. Червеноармеецът чува молбата на поляка, но по левият устав на пограничната служба забранява на боеца да влиза в разговори с когото и да било отвъд границата, пък и не разбра напълно какво му каза войникът. И продължава пътя си, като стъпва твърдо стоплите и меки валейки по скърцащия сняг. Другарю болшевик, дай да запаля, хвърли кутията с кибрита, тоя път вече на руски език казва полякът. Червеноармеецът се вглежда в съседа си. Както се вижда, студът е пронизал пана до черния дроб. Макар че е буржуазно войниче, но животът му е окаян. Нападили са го в такъв студ само по шинелче, току подскача като заек, а без цигар работата му е съвсем спукана. И червеноармеецът, без да се обръща, му хвърля кибритената кутийка. Войникът я улавя във въздуха и започва да драска клечките, като ги чупи, докато най-после запалва. Кутийката по същия път отново минава границата и тогава червеноармеецът неочаквано нарушава закона. Задръж я, аз имам. Но отвъд границата се чува. Не, благодаря, за тая кутийка ще трябва да лежа 2 години в затвора. Червеноармеецът гледа кутийката. Върху нея има аероплан. Вместо перка, мощен юмрук с надпис «Ултиматум». Да, наистина не подхожда за тях. Полякът продължава да върви в една посока с него. Самичък му е скучно в безлюдното поле. Седлата ритмично скърцат, тръсът на конете е успокояващо равномерен. По муцуната на врания жребец, около ноздрите, по козината, леден скреж, дъхът на коня се топи като бяла пара във въздуха. Пъстрата кобила, възседната от командира на батальона, красиво стъпва, играе си с поводите, извива като дъга тънката си шия. И двамата конници са облечени в сиви, пристегнати с портопеи шинели, на ръкавите имат по 3 червени квадрата, но петлиците на комбата Гаврилов са зелени, а на спътника му – червени. Гаврилов е граничен офицер, батальонът му е разпрострял постовете си на 70 км, тук той е господар.
Спътникът му е гостенин на Берездов, той е Корчагин, военен комисар на батальона ВО Звезда. Звезда ВО, всеобщо военно обучение. През нощта бе валял сняг. Сега той е покрил земята, пухкав и мек, недокоснат ни от копито, ни от човешки крак. Конниците излязоха от една малка горичка и препуснаха тръс по полето. На около 40 крачки в страни, пак два стълба. Тпру! Гаврилов дръпва силно поводите. Корчагин отбива врания си кон, за да разбере причината на спирането. Гаврилов се навежда от седлото и внимателно разглежда странната веришка от следи по снега, сякаш някой е карал от тук на зъбено колело. Тук е минало някое хитро зверче, като е стъпвало крак в крак, и с изкусно криволичене е замаскирало следите си, но не следите от звяра накараха комбата да се спре. На две крачки от веришката, запрашени с сняг, личаха други следи. Тук е минал човек. Той не е замаскирал следите си, а е вървял право към гората и от следите ясно се вижда, че човекът е дошъл от Полша. Комбатът сбутва коня и следите го отвеждат към караулната пътечка. На 10 крачки от към полска страна се вижда отпечатък от стъпки. През нощта някой е минал границата, мърмори комбатът. В трети взвод пак не са си отваряли очите, а в утринната сводка нищо няма. Дяволи! Мустаците на Гаврилов са прошарени, а от топлия дъх скрежът ги е посребрил и те сурово са надвиснали над устните му. Срещу конниците се движат две фигури. Едната е дребна, черна, с бляскащо на слънцето острие на френски щик, а другата е громадна, с жълтовчи кожух. Пъстрата кобила, усетила шенкела, ускорява ход и конниците бързо приближават задалите се насреща им. Червеноармеецът оправи ремъка на рамото си и изплюва допушената цигара на снега. Здравейте, другарю! Какво има по вашия участък? И комбатът почти без да се навежда, понеже червеноармеецът е висок, му подава ръка. Юначината набързо дръпва ръкавицата от ръкава си. Комбатът се здрависва с постовия. Полякът отдалеч наблюдава. Двама червени офицери, трите квадрата у болшевиките значат чин майор, се здрависват с войника като с близък приятел. За миг си представя, че самият той е подал ръка на своя майор Закржевски, и при тая нелепа мисъл неволно се озърта. Току-що поех поста, другарю комбат, отрапортува червеноармеецът. Видяхте ли уния следи там? Не, не съм ги видял още. Кой е бил на пост нощес от 2 до 6? Суротенко, другарю комбат. Е, добре, отваряйте си очите. И вече готов да отмине, сурово предупреди. По-малко се разхождайте с тези. Докато конете препускаха в тръс по широкия път, който се простираше между границата и градчето Берездов, комбатът разправяше. На границата е нужно да си отваряш очите. Заплеснеш ли се за малко, горчиво ще съжаляваш. Нашата служба е без сън. Денем не е толкова лесно да се прескочи границата, но за това нощем трябва да си отваряш очите на 4. Ето, преценете сам, другарю Корчагин. В моя участък има 4 села, разделени на половина. Тук е много трудно. Както и да поставиш кордона, на всяка сватба или празник присъствуват всички роднини, които живеят зад него. И как иначе, на всеки 20 крачки къща, а през рекичката и кокошка може да прегази. Не минава и без контрабанда. Наистина това са дреболии. Някоя жена ще донесе една-две бутилки 40 градусова полска джибровка, но за това пък не са малко и големите контрабанди, при които хората работят с много пари. А знаеш ли какво правят поляците? Във всички погранични села са отворили универсални магазини, можеш да купиш каквото си искаш. Разбира се, това е направено не за техните бедни селяни. Корчагин слушаше комбата с интерес. Пограничният живот прилича на непрекъснато разузнаване. Кажете, другарю Гаврилов, нима работата се ограничава само с превозване на контрабанда? Комбатът мрачно отговори. Там е работата, че не е само това. Градчето Берездов е малко. Глухо провинциално кътче, някогашно еврейско място за заселване. 200-300 къщички, безредно построени тук и там. Грамаден пазарен площад, а сред площада, 20-на дюкянчета. Площадът е кален, засипан с тор. Градчето е заобиколено с селски дворове. В еврейския център по пътя към скотобойната, стара синагога. От това старо здание лъха печал. Наистина синагогата не може да се оплаче, че е празна в съботни дни, но вече не е така, както по-рано, и животът на равина съвсем не е такъв, какъвто той би желал да бъде.
Изглежда, че през 1917 година се е случило нещо много лошо, щом като дори тук, в такъв затънтен край, младежите гледат равина без необходимото уважение. Наистина старците все още ядат само кашер, но колко хлапета вече ядат проклетия от бога свински салам. Тфу, отвратително е дори да си го помислиш. Равинът Борухфя да си ритва свинята, която грижливо рови гюбрето, за да намери нещо за ядене. Да, той, равинът, никак не е доволен, че Берездов стана районен център. Довлякоха се, дявол знае откъде, тия комунисти, все въртят, случат, и всеки ден все нови неприятности. Вчера на вратнята на попския чифлик той, равинът, видя нова табела. Берездовски районен комитет на Комунистическия младежки съюз в Украина. От тая табела не може да се очаква нищо хубаво. Потънал в мислите си, равинът не забеляза как се натъкна на една малка обява, залепена на вратата на синагогата му. Днес в клуба се свиква открито събрание на трудещата се младеж. Доклад ще изнесат председателят на изпълнителния комитет, Лисицин, и временно изпълняващият длъжността секретар на райкома, другарят Корчагин. След събранието ще бъде изнесен концерт с силите на учениците от деветлетката. Равинът ядосано скъса обявата на вратата. Ето, стана тя, каквато стана. Градската черквица от двете страни е заобиколена от голямата градина на попския чифлик, а в градината има обширна къща с стара зидария. Спарена, отекчителна пустота тегнеше в стаите, в които живееха попът и попадията, също така стари отекчителни като къщата и отдавна омръзнали си един на друг. Когато в къщата влязоха новите стопани, скуката изведнъж изчезна. В големия салон, дето благочестивите хазяи приемаха гости само на големи празници, сега винаги има много хора. Попската къща стана партиен комитет на Берездов. На вратата на малката стаичка в дясно от главния вход е написано Стебешир, райком Сомол. Тук прекарваше една част от деня Корчагин, който по съвместителство с службата военкомбат на 2-ри батальон за всеобщо военно обучение изпълняваше длъжността секретар на току-що създадения райком на комсомола. 8 месеца бяха изминали от другарската вечер лана, а му се струваше, че е било вчера. Корчагин отмести купчината книжа на страна, облегна се на креслото и се замисли. В къщата е тихо. Късна нощ. Парткомът опустя. Преди малко си отиде последен Трофимов, секретарят на райкома на партията, и сега Корчагин е сам в къщата. Прозорецът е изписан с капризни плетеници от студа. Газената лампа е на масата, печката е добре затоплена. Корчагин си спомни неотдавнашното минало. През август колективът на работниците бе го изпратил като младежки организатор с ремонтния влак в Екатеринослав. И до късна есен 150 души се движеха от станция на станция, като ги разчистваха от наследството на войната и разрухата от опожарените и разрушени вагони. Пътят им мина от Синелниково до Полог. Тук, в някогашното царство на бандита Махно, на всяка крачка имаше следи от разрушение и изтребление. В Голяй поле цяла седмица възстановяваха каменното здание на помпата, слагаха железни кръпки на разрушените от динамита стени на водната цистерна. Електротехникът не познаваше изкуството и тежестта на шлосерската работа, но ръцете му, въоръжени с ключ, завинтиха не една 1000 ръждясали гайки. В късна есен влакът приближи до родните работилници. Цеховете приеха обратно в големите си помещения 150 чифта ръце. Все по-често започнаха да виждат електротехника лана. Бръчката на челото му се заличи и неведнъж се чуваше заразителният му смях. Отново мазутната компания слушаше в кръжоците неговите повести за отдавна отминалите години на борбата, за опитите на метежната, робска селяшка Русия да събори коронованото чудовище, за бунтовете на Стенка Разин и Пугачов. Една вечер, когато лана се бяха събрали много млади хора, електротехникът неочаквано се освободи от едно старо нездраво наследство. Той, който бе свикнал с тютюна почти от детските години, каза твърдо и категорично. Няма да пуша вече. Това стана неочаквано. Някой бе започнал спор върху това, че навикът е по-силен от човека, и за пример бе посочил пушенето. Гласовете се разделиха. Електротехникът не се намесваше в спора, но Таля го въвлече в него и го накара да говори. Той каза онова, което мислеше. Човекът е господар на навика, а не наопаки. Иначе докъде ще стигнем? Цветаев извика от ъгъла. Гръмки думи. Корчагин ги обича. Ами ако му смачкам фасона, какво ще се получи? Самият той пуши ли,
пуши. Знае ли, че от пушенето няма никаква полза? Знае. Но да се откаже, не му достига воля. Неотдавна в кръжоците той насаждаше култура. И като промени тона, Цветаев попита с студена подигравка, нека ни каже той как е с псовните. Който познава Павка, ще каже, псува рядко, но сладко. По-лесно е да четеш проповеди, отколкото да бъдеш светия. Настъпи мълчание. Острият тон на Цветаев подействува неприятно на всички. Електротехникът не отговори веднага. Бавно извади цигарата от устата си, смачка я и тихо каза. Няма да пуша вече. После помълча и добави. Правя това за себе си и до някъде заради Димка. Който не може да се отърве от лошия навик, не струва пукната пара. Оставам си само с псовните. Аз, приятели, не съм се преборил напълно с това безобразие, но дори Димка признава, че рядко чува псовни от мен. По-лесно е да изтървеш дума, отколкото да изпушиш цигара, и за това не ще кажа сега, че съм сложил край на това. Но все пак ще ликвидирам и с псовните. Преди да настъпи зимата, реката бе задръстена от салове с дървен материал, есенният разлив ги разбиваше и топливото пропадаше, отнесено надолу по реката. Соломенка отново изпрати своите колективи, за да спасяват горските богатства. Желанието на Корчагин да не остане назад от колектива го накара да скрие страшната простуда и когато след седмица по бреговете на Кея изникнаха планини от наредени на фигури дърва, студената вода и есенната влага събудиха врага, дремещ в кръвта, и Корчагин пламна в огън. Две седмици острия травматизъм гореше тялото му, а когато се върна от болницата, можеше да работи на менгемето само след като го възседнеше. Майсторът само поклащаше глава. А след няколко дни безпристрастната комисия го призна за нетрудоспособен и той бе уволнен с право на пенсия, която рязко отказа. С тежко сърце напусна своите работилници. С бастун в ръка той се движеше бавно и с мъчителна болка. Майка му неведнъж му беше писала, молеше го да иде на гости и сега той си спомни за своята старица, за думите и на сбогуване. Виждам ви само като усъкатеете. Павел получи в губкома завити на тръбичка двете лични дела, комсомолското и партийното, и без да се сбогува почти с никого, за да не разпалва мъката, замина при майка си. Две седмици бабичката пареше и разтриваше подутите му крака и след месец той ходеше вече без бастун, а в гърдите му клокочеше радост и пред очите му наново съмна. Влакът го отнесе в губернския център. След три дни в Оргодделе му връчиха един документ, с който го изпращаха в губвоенкомата, за да бъде използван като политработник в формиране на военобуча. А след още една седмица той пристигна тук, в затрупаното от сняг градче, като военкомбат 2. От окръжния комитет на комсомола получи задача да събере разпръсналите се комсомолци и да създаде организация в новия район. Ето как се обръщаше животът. Навън е жега. През отворения прозорец в кабинета на председателя на изпълкома наднича вишнево клонче. Слънцето пали по златения кръст върху готическата камбанария на католическата черква, която се издига оттатък пътя срещу изпълкома. В градинката пред прозореца дребничките гасета на пазачката на изпълкома, нежно мъхести и зелени като околната трева, сръчно си търсят храна. Председателят на изпълкома дочиташе току-що получената телеграма. По лицето му премина сянка. Голямата му жилеста рука се плъзна в разкошно виещата се коса и остана там. Николай Николаевич Лисицин, председател на Берездовския изпълком, е само на 24 години, но никой от сътрудниците му и партийните работници не знае това. Едър и силен човек, суров и понякога страшен, той изглежда 35 годишен. Здраво тяло, голяма глава на могъщ врат, кафяви, до нейде студени, проницателни очи, енергична, рязка линия на брадата. Сини кавалерийски панталони, сив, износен френч, на левия джоб на гърдите орден червено знаме. Преди октомври Лисицин бе командувал един струк в Тулския оръжеен завод, дето дядо му, баща му и той почти от детинство режеха и пилеха желязото. А от оная есенна нощ, когато за пръв път беше грабнал в ръка оръжието, което до тогава бе само изработвал, Коля Лисицин попадна в бурята. Революцията и партията го хвърляха от един пожар в друг. Тулският оръжейник мина славен път от червеноармеец до боен командир и полкови комисар. Пожарите и грохотът на оръдията бяха вече минало. Сега Николай Лисицин е тук, в граничния район. Животът тече мирно. Той седи до късна нощ над сведенията за хода на жътвата и ето че тая телеграма за миг възкресява миналото.
Телеграмата предупреждава с лаконичния телеграфен език. Тайно поверително, до Берездовския предисполком, Лисицин, на границата се забелязва оживено прехвърляне на голяма полска банда, която е в състояние да тероризира пограничните райони. Вземете предпазни мерки. Препоръчва се ценностите от финансовия отдел да се препратят в окръга и да не се задържат суми от данъци. От прозореца на кабинета си Лисицин вижда всички, които влизат в РИК. По стълбата се качва Корчагин, след миг на вратата се почука. Седни да си поговорим. И Лисицин стиска ръката на Корчагин. Цял час председателят на изпълкома не приемаше никого. Когато Корчагин излезе от кабинета, беше вече пладне. От градината изскочи Нюра, малката сестричка на Лисицин. Павел я наричаше Анютка. Срамежливо и сериозно не според годините си, девойчето винаги, когато срещаше Корчагин, се усмихваше приветливо, а сега несръчно, по-детски, се здрависа, като отхвърляше от челото си кичурка с подстригана коса. При Коля никого ли няма? Мария Михайловна отдавна го чака за обед, каза Нюра. Влез, Анютка, той е сам. На другия ден, още много преди разсънване, пред изпълкома спряха три коли, запретнати с охранени коне. Хората в тях тихо разговаряха. От финансовия отдел изнесоха няколко запечатани чувала, натовариха ги на колите и след няколко минути по шосето затракаха колелата. Отряд под командата на Корчагин придружаваше колите. 40-те километра до окръжния център, 25 от тях през гора бяха минати благополучно, ценностите бяха прехвърлени в касите на окръжния финансов отдел. А след няколко дни от към границата на Берездов пристигна на кон един кавалерист. Зарпачите в градчето с очудени погледи следяха конника и запенения кон. Пред входа на изпълкома кавалеристът се стовари като денк на земята и придържайки сабята с ръка, затропа с тежките си ботуши по стъпалата. Лисицин, начумерен, пое писмото от него, разпечата го и написа разписка на плика. Граничарят не остави коня да си почине, скочи на седлото и подкарвайки веднага кариер, препусна обратно. Никой не знаеше съдържанието на писмото освен председателят на изпълкома, който току-що го беше прочел. Но жителите на градчето имаха някакъв кучешки нюх. От трима дребни търговци тук двамата непременно са дребни контрабандисти и той занаят изработва от тях някаква инстинктивна способност да отгатват опасността. По тротуара към щаба на батальона ВО минаха бързо двама души. Единият от тях е Корчагин. Жителите го познават, той е винаги въоръжен. Но щом и секретарят на парткома, Трофимов, е сложил портупей с наган, това е вече лошо. След няколко минути от щаба изскочиха 15 души и стиснали пушките си с натъкнати щикове, тичешком се спуснаха към мелницата, която се намираше на кръстопътя. На останалите комунисти и комсомолци даваха оръжие в парткома. Председателят на изпълкома профуча на конско банка и с неизменния маузер на кръста. Ясно, ставаше нещо лошо. Големият площад и глухите улички сякаш измряха, не остана жива душа. За миг по вратите на малките дюкянчета се появиха громадни средновековни катанци, кепенците се спуснаха. И само безстрашните кокошки и отмалелите от жега свине грижливо сортираха съдържанието на купищата смет. Заставата залегна в края на градините. От тук започват нивите и в далечината се вижда правата линия на пътя. Съобщението, получено от Лисицин, не беше дълго. Тая нощ в района на Поддубец с бой се промъкна през границата на съветска територия една конна банда, приблизително 100 саби и 2 леки картечници. Вземете мерки. Следите на бандата се губят в Славутските гори. Предупреждаваме ви, че през деня през Берездов подирите на бандата ще мине една сотня червени казаци. Да не ги сбъркате. Комбат на специалния пограничен, Гаврилов. След час по пътя към градчето се показа един конник, а на километър след него – конна група. Корчагин втренчено се вглеждаше напред. Конникът се приближаваше предпазливо, но не забеляза заставата в градините. Той беше млад червеноармеец от 7-ми полк на червените казаци. Разузнаването беше нова работа за него и когато внезапно го обградиха на пътя изскочилите от градините хора, той се усмихна смутено, като видя значките ким върху войнишките им рубашки. След кратки преговори обърна коня и препусна към приближаващата в тръс сотня. Заставата пропусна червените казаци и отново залегна в градините. Минаха няколко тревожни дни. Лисицин получи съобщение, в което се казваше,
че на бандитите не се е удало да разгънат диверсионни действия. Преследвана от червената кавалерия, бандата е била принудена да се оттегли бързо зад границата. Малка група болшевики, 19 души в целия район, напрегнато работеше за съветското строителство. Младият, току-що организиран район изискваше да се създаде всичко отново. Близостта на границата държеше всички в неуморна бдителност. Преизбиране на съветите, борба с бандитите, културно-просветна работа, борба с контрабандата, военно-партийна и комсомолска работа, ето кръга, в който се въртеше от зори до късна нощ животът на Лисицин, Трофимов, Корчагин и на малобройния, събран от тях актив. От коня, на писмената маса, от масата, на площада, където маршируват обучаваните взводове на подрастващото поколение, клуба, училището, 2-3 заседания, а нощем, коня, маузера на бедрото и рязкото, стой, кой е там? Тракане на кола, която офейква с контрабандна стока, ето от какво се състояха дните и много от нощите на военкомбата 2. В районния комитет на комсомола в Берездо влизаха Корчагин, Лида Полевих, Волжанка с тесни очи, завеждаща жен от дела, и Женка Развалихин, високо, хубавичко момче, доскорошен гимназист, млад и зелен, любител на опасни приключения, познавач на Шерлок Холмс и Луи Босенар. Развалихин работеше като началник канцелария в районния комитет на партията, преди 4 месеца бе влязъл в комсомола, но с комсомолите се държеше като стар болшевик. Нямаше кого да изпратят в Берездов и затова след дълго мислене окръжният комитет изпрати Развалихин като политпросветник. Слънцето се беше издигнало до зенита. Жегата проникваше в най-затулените кътчета, всичко живо се бе скрило под покрив и дори кучетата се бяха заврели под хамбарите и лежаха там, отмалели от жегата, мързеливи и сънени. Сякаш в селото не бе останала жива душа и само в локвата край кладенеца блажено грухтеше заровила се в кълта свиня. Корчагин отвърза коня и като прехапа устна от болката в коляното, се метна на седлото. Учителката стоеше на стъпалото на училището, като прикриваше с длан очите си от слънцето. Довиждане, другаря военком. И се усмихна. Конят нетърпеливо тропна с краки и спънал шия, дръпна поводите. Довиждане, другар Коракитина. И тъй, решено, утре ще имаме първия урок. Конят усеща отпуснатите поводи и изведнъж потегля тръс. В миг до слуха на Корчагин достигнаха диви писъци. Така викат жените при пожар в село. Здравата юзда рязко обърна коня и военкомът видя, че от към края на селото тича запъхтяна млада селенка. Ракитина излезе на средата на улицата и се спря. По праговете на съседните къщи наизлязоха хора, повечето старци и бабички. Всички здрави хора бяха в полето. Ах, добри хора, какво става там? Ох, не мога, не мога. Когато Корчагин стигна до тях, от всички страни се стичаха вече хора. Наобиколиха жената, дърпаха я за рукава на бялата риза, отрупваха я разтревожено с въпроси, но от несвързаните й думи не можеше нищо да се разбере. Убиха ги? Ще се изколят? Само викаше тя. Някакъв старик с разчорлена брада, като придържаше с ръка платнените си гащи, глупаво подскачаше и напираше към младата жена. Не крещи като луда, ма. Къде се бият? Защо се бият? Стига си врещяла. Тфу, дявол. Нашето село се бие с поддубчани. За синорите? Поддубчани избиват нашите? Всички разбраха нещастието. Улицата се изпълни с женски вой, старците яростно зареваха. И по селото се понесе, изви се из дворовете призивно, като тревожна камбана. Поддубчани колят с косите си нашите зарад синорите. От къщите изскочиха на улиците всички, които могат да ходят, и въоръжени с вили, брадви или просто сколове от плетищата, се втурнаха от селото към нивите, дето в кървав бой двете села решаваха ежегодния си спор за синорите. Корчагин така шибна коня, че той изведнъж препусна галоп. Пришпорван от виковете на ездача, изпреварвайки тичащите, враният кон се понесе напред с стремителни скокове. Плътно прилепнал уши към главата и отмятайки високо крака, той препускаше все по-бързо. Вятърната мелница на могилата, сякаш преграждайки пътя, е размахала в страни своите ръце криле. Вдясно от мелницата в низината край реката са ливадите. Вляво, додето поглед стига, се простират ръжени ниви, които ту се катерят по могилки, ту се спускат в долове. Надозрялата ръж подухваше ветрец и сякаш я галеше с ръка. По пътя ярко се червенееха макове. Тук беше тихо и нетърпимо горещо.
Само отдалеч, отдолу, дето реката се бе припекла на слънцето като сребърна змия, долитаха викове. Надолу, към ливадите, конят препускаше със страшна бързина. Ако се закачи не иде кръкът му, и той, и аз отиваме по дяволите, мина през ума на Павел. Но той не можеше вече да спре коня и долепен до врата му, слушаше как в ушите му свири вятърът. Втурна се в ливадата като луд. Тук стъпа, зверска ярост, се биеха хора. На земята лежаха няколко души, облени в кръв. Конят събори с гърдите си на земята някакъв брадат човек, който с част от дръжка на коса тичаше подир един млад момък с обляно с кръв лице. Един загорял, як селянин тъпчеше с тежки ботуши съборения на земята противник и старателно се мъчеше да го удари под лопатката. Корчагин налетя върху купчината хора с цялата тежест на коня и разпиля биещите се на различни страни. Като не ги оставяше да се опомнят, той бясно въртеше коня, налиташе с него върху озверените хора и чувствувайки, че това кърваво хорско тесто можеше да се разтърве само с същата диващина и страх, бясно се развика. «Махайте се, гадове! Ще ви застрелям, бандитски души!» И той измъкна маузера от кобура и гръмна над нечия изкривено от злоба лице. Скок с коня, и пак изстрел. Някои захвърлиха косите и се стъписаха. Така, стръвно препускайки с коня по ливадата, стреляйки непрекъснато с маузера, военкомът постигна целта си. Хората хукнаха от ливадата на различни страни, за да избягнат от отговорност и от тоя кой знае откъде взел се, страшен феростта си човек с дяволска машинка, която стреля без край. Скоро след това в поддупци пристигна районният съд. Народният съдия дълго се блъска и разпитва свидетелите, но не можа да открие инициаторите. От побоя никой не умря, ранените оздравяха. Упорито, с болшевишко търпение, съдията се мъчеше да обясни на стоящите пред него начумерени селяни цялата дивотия и недопустимост на предизвикание от тях побой. Виновни са синорите, другарю съдия, объркаха се синорите ни. Затова се бием всяка година. Все пак стана нужда някои и други да бъдат наказани. А след седмица, по Сенокос, тръгна една комисия, която забиваше колчета по спорните места. Старецът Земемер, потънал в пот, капнал от жегата и дългото ходене, разказваше на Корчагин, като навиваше рулетката. Вече 30 години се занимавам с земемерство и навред синорите са причина за раздори. Погледнете разделната линия на ливадите, та това е нещо невъзможно. Дори пияният върви по-право. А да знаете какво е по нивите. Ивици от три крачки земя една в друга се вплели, умът ти не побира как да ги разделиш. И всичко това всяка година се дроби все повече и повече. Отделя се синът от бащата, режат ивицата земя наполовина. Уверявам ви, че след още 20 години нивите ще се превърнат само в синори и няма да има къде да се сее. Той сега 10% от земята отиват в синори. Корчагин се усмихна. Другарю Земемер, след 20 години у нас няма да остане нито един синор. Старецът снисходително погледна събеседника си. За комунистическото общество ли приказвате? Е, той още не иде в далечното бъдеще. Ами чували ли сте за Будановския колхоз? А, ето за какво намеквате. Да. Аз съм ходил в Будановка. Но все пак това е изключение, другарю Корчагин. Комисията мереше. Двама младежи забиваха колчета. А от двете страни на ливадите стояха селяни и внимателно наблюдаваха колчетата да се забиват на мястото на по-раншния синор, който едва личеше от стърчащите тук-там между тревата полуизгнили колове. Като шибна с къмшика хилавия среден кон, коларят се обърна към седналите в колата и словоохотливо заприказва. Кой ги знае как се развъдиха по нас тия комсомолци? По-рано това го нямаше. А всичко започна май от учителката, казва се Ракитина, може да я знаете. Младо му ме още, а може да се каже, пакостливо. Бунтува всички жени в селото, насъбере ги, па като им заломоти, цялото зло иде от това. Плеснеш жена си ядосен по сурата, мигър може без това, по-рано ще се избърша и ще млъкне, а сега хич не си я пипнал, па ще ти писнат ушите от викове. Ще ти изтърси туюно и за народен съд, а която е по-млада, ще ти продума и за развод и ще ти изреди всички закони. А моята Ганка, таква скротка жена още от рождение, сега се измъдрила делегатка. Той ще да е нещо като старши над жените. И тук ходят при нея от цялото село. Отпърво ми се щеше да я погаля моята Ганка с къмшика, но след това плюх. Е, по дяволите, нека си дрънкат. Тя си ми е жена на място и като домакиня, и изобщо.
Колорът почеса косматата си гръд, която се виждаше през разреза на платнената рубашка и по навик шибна средния кон под корема. С колата пътуваха развалихини Лира. И двамата имаха работа в поддупци. Лира искаше да свика съвещание на делегатките, развалихин отиваше да оправи работата в групата. Но нима не ви харесват комсомолците. Шеговито попита Лира Колара. Коларът щипна брадичката си и отговори, без да бърза. Ами, защо? На младини човек може да полудува. Да прави там представления и разни други, и аз обичам да гледам комедии, ако ги бива. Отначало мислехме, че момчетата ще започнат да дигат скандали, а то излезе обратното. Чували сме, че за пиянство, хулиганство и прочие при тях е строго. Повече ги избива на учение. Само че все се заяждат с Бога и току подстрекават да се вземе черквата за клуб. Той вече е излишна работа, старците се ядосват и зато имат зъб на комсомолците. А иначе какво? Нередното им е само едно, току събират около себе си най-големите голтаци, повечето рата или загубени стопани. Не приемат господарските синове. Колата се спусна от могилата и зави към училището. Училищната прислужница постла на гостите в стаята си, а тя отиде да спи в плевнята. Лира и развалихин току-що се бяха върнали от продължителното събрание. В стаята е тъмно. Лира изу обущата си, качи се на леглото и веднага заспа. Събуди я грубото докосване на развалихин, което ясно говореше за намеренията му. Какво искаш? По-тихо, Литка, защо крещиш? Разбираш ли, скучно ми е да лежа и тъй самичък, дявол да го вземе. Нима не намираш нещо по-интересно от това да хъркаш? Прибери си ръцете и се махай веднага от леглото ми, че дяволите ще те вземат. Лира го блъсна. Тя и по-рано не можеше да понася лигавата усмивка на развалихин. Сега на Лира и се иска да му каже нещо оскърбително и подигравателно, но сънят надвива и тя затваря очи. Какво ми се превземаш? Виж ти какво интелигентно поведение. Да не би случайно да сте от Института за благородни девици? Но да не си мислиш, че съм ти повярвал? Не ставай глупава. Ако си съзнателен човек, отначало задоволи нуждата ми, а после спи, колкото си искаш. Като смяташе излишно да хаби думите си, той отново се прехвърли от пейката на кревата и господарски безапелационно сложи ръката си върху рамото на Лида. Върви по дяволите. Извика тя, събудила се изведнъж. Честна дума, утре ще разкажа всичко на Корчагин. Развалих и не улови за ръката и зашепна раздразнено. Плюй аз на твоя Корчагин, а ти не се опъвай, защото каквото и да правиш, ще те взема. Между него и Лира започна кратка борба и в тишината на стаята звънливо прокънтя плесница, а след това втора, трета. Развалих и отлетя в страни. В тъмнината Лира на посоки хукна към вратата, блъсна я и скочи на двора. И застана там, обляна от лунната светлина, кипяща от негодование. Ела вътре, глупачке! Злобно извика развалихин. Той изнесе постелята си под навеса и остана да нощува навън. А Лира пусна резето на вратата и се сви на кравайче върху леглото. Сутринта, когато се връщаха, женка седеше до стареца Колар в колата и пушеше цигара след цигара. Тази мимоза може наистина да ме наковлади пред Корчагин. Ама че кисела кукла? Поне да бе хубавица, а то едно недоразумение. Трябва да се помирим, че иначе може да се забърка някоя каша. Корчагин и без това ме гледа накриво. Развалихин се премести при Лира. Престори се на смутен, очите му са почти тъжни, мънка някакви заплетени оправдания, вече се разкайва. И постигна своето, в покрайнините на градчето Лира му обеща да не казва никому за снощното. Комсомолските групи се раждаха една след друга в пограничните села. Комсомолците от районния комитет хвърляха много сили за тия първи издънки на комунистическото движение. Корчагин и Лира Полевих прекарваха по цели дни в тия села. Развалихин не обичаше да ходи по селата. Не умееше да се сближава с селските момци, да спечели доверието им и само разваляше работата. А за Полевих и Корчагин това беше просто и естествено. Лида събираше момичетата около себе си, завързваше приятелство и вече поддържаше постоянна връзка с тях, като неусетно събуждаше интерес у момичетата към живота и работата на комсомола. Цялата младеж в района познаваше Корчагин. Вторият батальон ВО обхващаше с военното си обучение 1600 неслужили младежи. Никога още хармониката не бе играла такава голяма роля в пропагандата както тук, на селските вечеринки, на улицата.
Хармониката правеше Корчагин свой момък, за перчемлиите ергенаци много пътеки към комсомола започваха именно от тук, от пеещата чародейка хармоника, ту страстна и тревожеща сърцето в стремителния темп на марша, ту ласкава и нежна в тъжните извивки на украинските песни. Слушаха хармониката, слушаха и хармониста работник, сега военком и комсомолско секретарче. Съзвучно се сплитаха в сърцата и песните на хармониката, и онова, за което говореше младият комисар. В селата започнаха да се чуват нови песни, в къщите освен псалтири и сановници се появиха и други книги. За контрабандистите стана тежичко, че трябваше да се озъртат не само за пограничните войници, съветската власт си бе спечелила млади приятели и старателни помощници. Понякога, обхванати от порива сами да заловят врага, пограничните групи прекаляваха и тогава Корчагин трябваше да спасява подчинените си. Веднъж Гришутка Хороводко, синеокият секретар на поддубската група, темпераментен, голям любител на споровете и настроен антирелигиозно, след като получи по свои пътища съобщение, че през нощта ще докарат у селския мелничар някаква контрабанда, вдигна на крак цялата група. Въоръжена с учебна пушка, с два щика, групата, начало с Гришутка, предпазливо обсади през нощта мелницата и зачака звяра. За контрабандата беше научил и пограничният пост на КПУ и беше извикал своята застава. През нощта двете страни се сблъскаха и само благодарение на самообладанието на граничните не изпозастреляха комсомолците в станалата схватка. Само обезоръжиха момчетата, отведоха ги в едно съседно село на 4 км и ги заключиха. В това време Корчагин беше у Гаврилов. Сутринта комбатът го уведоми за току-що полученото съобщение и секретарят на райкома замина да освободи момчетата. Пълномощникът на КПУ му разправи, смеейки се, за нощното произшествие. Ето какво ще направим, другарю Корчагин. Те са добри момчета, няма да ги оплитаме в дело. А за да не влизат занапред в нашите функции, ти ги посплаши малко. Часовият отвори вратата на сайванта и 11-те момци скочиха от земята и се изправиха смутени, тъпчейки на едно място. Погледнете ги, огорчено разпери ръце пълномощникът. Забъркаха такава каша, че сега ще трябва да ги изпратя в окръга. Тогава Гришутка започна развълнувано. Другарю Сахаров, какво лошо сме направили? Та ние искаме да помогнем на съветската власт. Ние отдавна следяхме тоя кулак, а вие ни затворихте като бандити. И той обидено се отвърна. След като им поговориха сериозно, Корчагин и Сахаров, които едва издържаха тоя тон, престанаха да ги сплашват. Ако гарантираш за тях и ни обещаеш, че вече няма да ходят на границата, а ще оказват помощта си иначе, ще ги освободя с добро, обърна се Сахаров към Корчагин. Добре, аз отговарям за тях. Надявам се, че вече няма да ме изложат. Групата се върна с песни в поддубци. Инцидентът не бе разгласен. Но все пак мелничарят бе пипнат скоро. Тоя път по закон е наред. Богато живеят немците колонисти при горските селища Майданвила. На половин километър един от друг се намират солидни колашки дворове, къщи с пристройки като малки крепости. Дирите на бандата на Антониук се губеха в Майданвила. Тоя царски фелдфебел бе организирал от роднини една бандитска седморка и започна да работи с нагана по околните пътища, като не се стесняваше да лее кръв, не се гносеше от спекулантите, но не прощаваше и на съветските работници. Антониук действуваше бързо. Днес ще нареди двама селски кооператори, а утре на 20-на километра ще обезоръжи някой пощальон и ще го обере до стотинка. Антониук се състезаваше с колегата си Гордий, и двамата ги биваше, и единият, и другият отнемаха доста време на окръжната милиция и КПУ. Антониук шеташе с шайката си под носа на Берездов. Стана опасно да се пътува по пътищата за града. Трудно беше да се залови тоя бандит, намереше ли се натясно, той се изплъзваше зад границата, отпочиваше си и се появяваше наново, когато най-малко го очакваха. При всяка вест за някое кърваво внезапно нападение на той е опасен с неуловимостта си звяр лисицин нервно хапеше устни. До кога тая гад ще ни хапе? Ще ме накара тоя мръсник сам да се захвана с залавянето му, процеждаше той през стиснатите си зъби. И на два пъти председателят на изпълкома се спускаше по пресните следи на бандата, като вземаше с себе си Корчагин и още трима комунисти, но Антониук се изплъзваше. От окръга изпратиха в Берездов отряд за борба с бандитизма. Командуваше го контешки облеченият Филатов.
Надут като млад петел, той не сметна за необходимо да се регистрира при председателя на изпълкома, както изискваха пограничните правила, а поведе отряда си към близкото село Семаки. Като пристигна през нощта в селото, разположи се с отряда в първата къща на края. Тия непознати въоръжени хора, които действуваха така потайно, привлякоха вниманието на един съсед комсомолец и той отърчал председателя на селсъвета. Понеже не знаеше нищо за отряда, председателят помисли, че това е някаква банда, и към района полетя един конен куриер комсомолец. Идиотщината на Филатов за малко не коства живота на мнозина. Лисицин научи за бандата през нощта, веднага вдигна на крак милицията из десетина души и препусна към Семаки. Долетяха до двора, скочиха от конета и през плета се втурнаха в къщата. Часовоят на прага, ударен с дръжката на маузера по главата, като чувал се свлече на земята, под тежкото рамо на Лисицин вратата с трясък се разтвори и в стаята, слабо осветена от висящата на тавана лампа, нахълтаха хора. Отметнал ръка назад, готов да хвърли ръчна бомба, стиснал маузера в другата си ръка, Лисицин изрева така, че стъклата затрепераха. Предайте се или ще ви пръсна на парчета. Още миг, и втурналите се щяха да обсипят с град от куршуми на скачалите от подъсънливи хора. Но страшният вид на човека с бомбата вдигна нагоре десетки ръце. А след миг, когато подгониха хората от отряда по долни дрехи на двора, орденът върху френча на Лисицин развърза езика на Филатов. Лисицин бясно се изплю и с унищожаващо презрение тръсна. Пърцал. До района долетяха отзвуци от германската революция. Достигна ехото на престрелката по барикадите в Хамбург. На границата ставаше неспокойно. Вестниците се четяха в напрегнато очакване, от запад подухваха октомврийски ветрове. В районния комитет на комсомола заваляха заявления от младежи с молба да ги изпратят като доброволци в Червената армия. Корчагин дълго убеждаваше пратениците на групите, че политиката на съветската страна е политика на мир и че за сега тя не смята да воюва с никого от съседите. Но това действуваше слабо. Всяка неделя в градчето се събираха комсомолци от всички групи и в голямата попска градина ставаха районни събрания. Един ден попладне в широкия двор на райкома под строй, в походен марш и пълен състав пристигна под Дубецката група на комсомола. Корчагин я видя през прозореца и излезе на входната площадка. Един от десетте момци, начало с хороводко, с ботуши, с громадни торби през рамо, се спряха пред входа. Какво значи това, Гриша? Учудено попита Корчагин. Но хороводко му направи знак с очи и двамата влязоха вътре. Когато Лида, развалихин и още двама комсомолци заобиколиха хороводко, той затвори вратата и като намръщи сериозно избелелите си вежди, съобщи. Правя бойна проверка, другари. Днес съобщих на хората си, от района се получи телеграма, разбира се, строго поверително, че започва война с германските буржуи, а скоро ще започне и с пановете. И тъй, от Москва има заповед, всички комсомолци да заминат за фронта, а който се страхува, нека подаде заявление, ще го оставят у дома му. Поръчах им да не говорят нищо за войната, а да си вземат по един комат хляб и по едно парче сланина, а който няма сланина, да вземе чесън или кромит, да се съберат тайно след един час извън селото и ще вървим в района, а оттам в окръга, дето ще получим оръжие. Това подействува здравата на момчетата. Разпитват ме той онуй, а пък аз им казвам, без разговори и толкова. А който се отказва, да напише заявление. Заминаването е доброволно. Моите момчета се разотидоха, а мене сърцето ми се свило. Какво ще стане, ако никой не дойде? Тогава трябва да разтуря групата и да се махна на някъде. Седя край селото и се озъртам. Ето ги, взеха да идват един по един. Някои и други с разплакани мутри, но не се издават. Дойдоха и десетимата, нито един дезертьор. Ето каква е под Дубецката група. Възхитено завърши Гришутка и гордо се тупна си умрук в гърдите. А когато възмутената полевих го на хока, той я гледаше с неразбиращи очи. Какво ми разправяш? Това е най-подходящата проверка. Тук виждаш всички без измама. За по-голяма важност щях да ги замъкна в окръга, но момците се поизмориха. Нека се приберат по домовете си. Само че ти, Корчагин, непременно им дръпни реч, може ли без това? Без реч не бива. Кажи им, че уж мобилизацията е отменена, а за геройството им, чест и слава. В окръжния център Корчагин ходеше рядко. Тия пътувания му отнемаха по няколко дни, а работата изискваше неотлъчно присъствие в района.
Затова пък при всеки удобен случай развалихин се вдигаше и заминаваше в града. Въоръжен от глава до пети, сравнявайки се мислено с един от героите на Купер, той с удоволствие правеше тия пътувания. В гората откриваше стрелба по враните или по някоя пъргава катеричка, спираше самотните минувачи и като същински следовател ги разпитваше, кой е, откъде е и накъде отива. Близо до града развалихин се разоръжаваше, пъхаше пушката под сеното, револвера, в джоба, и в окръжния комитет на комсомола влизаше в обикновения си вид. Е, какво ново има в Берездов? Стаята на Федотов, секретаря на окръжния комитет, винаги е пълна с хора. Всички се надпреварват да говорят. Трябва да умееш да работиш при такава обстановка, да слушаш наведнъж четирима души, да пишеш и да отговаряш на петия. А Федотов е съвсем млад, но партийният му билет е от 1919 година. Само в онова метежно време можеше да стане член на партията един 15 годишен младеж. На въпроса на Федотов Развалихин отвърна небрежно. Всички новини не могат да се разкажат. Въртя се от сутрин до късна нощ. Всички дупки трябва да се запушат, нали трябва да се започва всичко от начало. Пак организирах две нови групи. Защо ме викате? И той делово седна в креслото. Кримски, завиконом отделът, за миг се откъсна от купчината книжа и го погледна. Ние викахме Корчагин, а не тебе. Развалихин пуща гъста струя тютюнев дим. Корчагин не обича да пътува насам, дори и в тая работа трябва да отговарям за чужда сметка. Изобщо на някои секретари им е добре, не вършат нищо, а яхат такива магарета като мене. Корчагин, като се замъкне на границата, няма го по 2-3 седмици, а аз мъкна цялата работа. Развалихин недвусмислено даваше да се разбере, че именно той би бил подходящ за секретар на райкома на комсомола. Тоя пояк никак не ми харесва, откровено призна Федотов пред окръжкомците след излизането на Развалихин. Хитрините на Развалихин се откриха случайно. Веднъж Лисицин се отби при Федотов за пощата. Всеки, който идваше от района, вземаше пощата за всички. Федотов има продължителен разговор с Лисицин и Развалихин бе разобличен. Но ти все пак изпрати Корчагин. Та ние тук почти не се познаваме с него, каза Федотов, като се сбогуваше с председателя на изпълкома. Добре, само че да се разберем, да не мислите да ни го отнемете. Ще се противопоставим категорично. Тая година на границата октомврийските тържества минаха с небивал подем. Корчагин бе избран за председател на октомврийската комисия в пограничните села. След митинга в Поддубци 5000-ната маса от селяни и селянки от три съседни села, строена в половин километрова колона, начало с духова музика и батальона на ВО, с развети червени знамена, потегли отвъд селото към границата. Спазвайки най-строг ред и дисциплина, колоната започна шествието си по съветската земя покрай пограничните стълбове, като се насочи към ония села, които бяха разделени на две от границата. Такова нещо поляците на границата никога не бяха виждали. Пред колоната на коне, комбатът Гаврилов и Корчагин, а зад тях, звън на мед, плясък на знамена и песни, песни. Празнично облечена селска младеж, веселие, селски моми, кръшен момински смях, сериозни лица на възрастни и тържествени лица на старци. Далеко, додето стига погледът, тече тая човешка река, нейният бряг е границата, нито крачка отвъд съветската земя, нито един крак не прекрачи забранената линия. Корчагин пропуска край себе си хорския поток. Комсомолската. От тайгата до британските морета. Червената армия е най-силна. Се сменяше от момински хор. Ех, накъра там жатварки женат. Съветските часови поздравяваха колоната с радостна усмивка, а полските я посрещаха смаяно смутено. Шествието по границата, макар че за него предварително бе уведомено полското командуване, все пак предизвика тревога отвъд границата. Бързо засноваха разезди от полската жандармерия, петорно бе засилен броят на часовоите, а в доловете за всеки случай бяха скрити резерви. Но колоната се движеше на своя земя, шумна и радостна, изпълнила въздуха с звуците на песните си. На една могилка стои полски часовой. Колоната отмерено крачи. Долитат първите звуци на марша. Полякът сваля пушката от рамо, слага я до крака и взема за почест. Корчагин чу ясно. Нех жие комуна. Очите на войника говорят, че тия думи е произнесъл той. Павел го наблюдава, вперил поглед в него. Приятел, под войнишкия шинел бие в съзвучие с колоната сърце и Корчагин тихо отвръща на полски.
Здравей, другарю. Часовоят остава назад. Той пропуска колоната, като държи пушката си все в същото положение. Павел няколко пъти се обръща и гледа тая черна, дребна фигурка. Ето и друг поляк. Побеляващи мустаци. Изпод никелираното кръжило на козирката на конфедератката му, неподвижни, безцветни очи. Корчагин, още под впечатлението на току-що чутото, пръв каза сякаш на себе си на полски. Здравей, другарю. Но не получи отговор. Гаврилов се усмихна. Оказа се, че той бе чул всичко. Много искаш, каза той. Освен обикновени пехотинци, тук има и пехотна жандармерия. Видя ли шеврона на рукава му? Той е жандармерист. Началото на колоната вече се спускаше от могилата към селото, разделено на две от границата. Съветската половина готвеше тържествено посрещане на гостите. До граничното мостче, на брега на малката рекичка, се е събрало цялото съветско село. Моми и момци са се строили по край пътя. По покривите на къщите и сайвантите в полската половина на селото са се струпали хора и втренчено гледат какво става отвъд реката. По праговете на къщите и по плетищата, тълпи селяни. Когато колоната влезе в коридора от хора, оркестърът засвири интернационалът. Настъкмената набързо, обкичена с зеленина трибуна държаха вълнуващи речи и представители на още зелената младеж и побелели старци. Говори и Корчагин народния украински език. Думите му прелитаха през границата и се чуваха на другия бряг. Там решиха да не позволят тая реч да запали нечии сърца. Из селото препусна жандармерийски разест, който снагайки пъдеше жителите по домовете им. По покривите затракаха изстрели. Улиците опустяха. От покривите изчезна подгонената с куршуми младеж, а хората от съветския бряг гледаха всичко това и се мръщеха. На трибуната се качи, подкрепен от момците, старец чобанин и обзет от порив на възмущение, развълнувано заговори. Хубаво гледайте, деца. Така и нас ни биеха някога, а сега в село не се е чуло и видяло властта да бие с нагайки селянина. Щом се свърши с пановете, свършиха се и камшиците по гърбовете ни. Крепете, че да, здраво тая власт. Аз съм стар, не умея да говоря. А исках да ви разкажа много работи. За целия наш живот, който влачехме през времето на царя като волове, впрегнати в ерем, та зато и сега ми е мъчно за тях. И като махна с костеливата си ръка към отвъдната страна на реката, заплака, както плачат само малки деца и старци. След стареца застана Гришутка Хороводко. И като слушаше гневната му реч, Гаврилов обърна коня и се взря, дали някой на отвъдния бряг не я записва. Но брегът беше пуст, дори часовоят при моста бе прибран. Както се вижда, наркомът на външните работи ще мине без нота, пошегува се той. В една дъждовна есенна нощ, към края на ноември, бандитът Антон Лук и седмината с него престанаха да оставят кървавите си следи. Тая вълча глутница беше заловена на сватбата на един богат колонист в Майдан Вила. Спипаха я хролинските комунари. Женски езици съобщиха за тия гости на сватбата на колониста. В миг се събраха членовете на групата, на брой 12 души, въоръжени кой с каквото може. С коли се прехвърлиха в селището Майдан Вила, а към Берездов през глава препусна бърз куриер. Все мак и куриерът се натъкна на отряда на Филатов и той се спусна тръс заедно с хората си по пресните дири. Хролинските комунари бяха обградили селището и водеха пушечни разговори с бандата на Антонюк. Антонюк беше се залостил заедно с хората си в една малка пристройка и сипеше куршуми по всеки, който му попаднеше на мушката. По едно време за малко да се изскубне, но хролинци го подгониха обратно в пристройката, като пронизаха с куршуми едного от седморката. Неведнъж Антонюк бе попадал на такива престрелки и винаги се беше отървавал цял и невредим. Спасяваха го ръчните бомби и нощта. Може би и тоя път щеше да се отскубне. Комунарите вече бяха изгубили в престрелката двамина, но в това време в селището пристигна Филатов. Антонюк разбра, че е загазил здравата и тоя път безизходно. До сутринта се зъбеше с куршуми от всички прозорци на пристройката, но на разсъмване го заловиха. От седморката не се предаде нито един. Краят на тази вълча глутница коства 4 живота. От тях 3 жертви даде младата хролинска комсомолска група. Батальонът на Корчагин бе извикан на есенни маневри на териториалните части. 40-те километра до лагерите на териториалната дивизия батальонът измина за един ден под проливен дъжд, като започна своя поход в ранно утро и го завърши в късна нощ. Комбатът Гусев и неговият комисар извършиха тоя поход на коне.
800-те донаборници едва се домъкнаха до казармата и се тръшнаха да спят. Щабът на териториалната дивизия бе закъснял с извикването на батальона, маневрите започнаха веднага на сутринта. Новопристигналият батальон подлежеше на преглед. Строиха го на плаца. Скоро от щаба на дивизията пристигнаха на коне няколко кавалеристи. Батальонът, който бе получил вече обмундировка и пушки, се преобрази. И Гусев, бойният командир, и Корчагин бяха посветили много сили и време на своя батальон и бяха спокойни за поверената им част. Когато официалният преглед свърши и батальонът показа способността си да маневрира и да се престроява, един от командирите, мъж с хубаво, но подпухнало лице, рязко попита Корчагин. Защо сте на кон? У нас командирите и военкомита от батальон ВО не трябва да имат коне. Заповядвам конете да се отведат в конюшните и в маневрите да се участва пешком. Корчагин знаеше, че ако слезе от коня, няма да може да вземе участие в маневрите, защото не ще мине дори 1 км пеша със своите крака. Как да каже това на кресливото конте с десетки ремъци и ремъчета? Аз не мога да участвам в маневрите без кон. Защо? Понеже разбираше, че инак няма с какво да обясни отказа си, Корчагин глухо отвърна. Краката ми са подпухнали и няма да мога да ходя и да тичам цяла седмица. При това аз не зная кой сте вие, другарю. Аз съм началник щабът на вашия полк, това едно. Второ, още веднъж ви заповядвам да слезете от коня, пък ако сте инвалид, не съм виновен аз, че сте на военна служба. Корчагин като че го шибнаха с къмшик. Дръпна коня за юздата, но здравата ръка на Гусев го задържа. Няколко мига у Павел се бореха две чувства – обида и самообладание. Но Павел Корчагин вече не беше оня червеноармеец, който можеше да минава от част в част, без да се замисля. Корчагин беше военком на батальона и този батальон стоеше зад него. Какъв пример за дисциплина би му дал той с поведението си? Те не за това конте бе възпитал батальона си. Той освободи краката си от стремената, слезе от коня и като превъзмогваше острата болка в ставите, тръгна към десния фланг. Няколко дни времето беше необикновено хубаво. Маневрите приближаваха към края си. На петия ден те ставаха около Шепетовка, дето беше крайният им пункт. Берездовският батальон получи заповед да превземе гарата от към село Климентовичи. Тъй като познаваше отлично местността, Корчагин посочи на Гусев всички подстъпи. Батальонът, разделен на две, с дълбок обход, незабелязано от противника, се промъкна в тила и извикове ура на хълта в гарата. Според решението на комисията тая операция бе призната за бляскаво изпълнена. Гарата остана в ръцете на берездовци, а защищаващият я батальон, условно изгубил 50% от състава си, отстъпи в гората. Корчагин пое командуването на половината батальон. Като даваше заповед за разместване на веригата, той стоеше сред улицата с командира и политрука на трета рота. Другарю комисар, дотича при него един червеноармеец, комбатът пита дали прелезите през линията са заети от картечарите. Ей, сега ще дойде комисията, съобщи той запъхтян на Корчагин. Павел и командирите тръгнаха към прелеза. При прелеза беше събрано командуването на полка. Поздравиха Гусев с сполучливата операция. Представителите на разбития батальон смутено тъпчеха на място и дори не се опитваха да се оправдават. Това не е моя заслуга, каза Гусев, ето Корчагин е местен човек, той ни преведе от тук. Началник щабът пристъпи към Павел и подигравателно подхвърли. Оказа се, другарю, че вие отлично можете да тичате, а на кон, изглежда, сте се качили за по-голяма внушителност. Той искаше да каже още нещо, но го спря погледът на Корчагин и той се запъна. Когато командуването си отиде, Корчагин тихо попита Гусев. Знаеш ли фамилното му име? Гусев го тупна по рамото. Остави, не обръщай внимание на този пройдоха. Фамилното му име е Чужанин, изглежда, бивш прапорщик. Няколко пъти през тоя ден Корчагин се мъчеше да си спомни къде бе чувал това име, но не можа. Маневрите свършиха. След като получи отличен отзив, батальонът се върна в Берездов, а Корчагин остана 2 дни у майка си, съвсем разбит физически. Конят беше у Артьомови. 2 дни Павел спа по 20 часа, а на третия ден отиде при Артьом в депото. Тук в задименото здание го лъхна нещо свое, родно. Жадно пое миризмата на въглищния дим. Властно го влечеше всичко това, познато от детинство, сред което бе израснал и с което беше свикнал. Сякаш бе загубил нещо скъпо.
Колко месеца не бе чувал писъка на локомотивите и както морякът след всяка дълга раздяла се вълнува от тюркоазната синина на безкрайното море, така и сега родната стихия зовеше огняра и монтьора. Дълго време той не можеше да надвие в себе си това чувство. С брат си говори малко. Забелязал Артём нова бръчка на челото. Артём работеше при подвижната пещ. Имаше второ дете. Изглежда, животът му бе тежък. Той не говори за това, но се вижда. 1-2 часа поработиха заедно. Разделиха се. На прелеза Павел спря коня и дълго гледа към гарата, а след това шибна врания кон и препусна с всичка сила по горския път. Сега минаването по горските пътища не беше опасно. Болшевиките унищожиха големите и малките бандити, поразчистиха с огън гнездата им и в селата на района започна да се живее по-спокойно. Корчагин пристигна в Берездов към Пладне. На външната стълба на райкома радостно го посрещна Полевих. Най-после пристигна. Затъжих се за теб. И като го прегърна през рамото, Лида влезе с него вътре. Къде е Развалихин? Попита я Корчагин, като сваляше шинела си. Лида отговори някак неохотно. Не знам къде е. А, спомних си. Сутринта той каза, че ще отиде в училището да предава вместо тебе обществознание. Това, казва, е моя пряка функция, а не на Корчагин. Тая новина неприятно учуди Павел. Развалихин никога не му бе харесвал. Какви ли ще ги забърка тоя тип в училището? Помисли Корчагин раздразнено. Е, добре, разкажи ми какво хубаво има към вас. Ходи ли в Грушевка? Как вървят там работите на младеща? Полевих му разправи всичко. Корчагин почиваше на канапето, като разтриваше уморените си крака. Завчера приеха Ракитина за кандидат член на партията. Това ще засили още повече нашата поддубецка група. Ракитина е славна мома, много ми харесва. Виждаш ли, сред учителите вече е започнал прелом, някои от тях изцяло минават на наша страна. Понякога вечер Лисицин около голямата маса се заседяваха до късна нощ тримата. Самият Лисицин, Корчагин и новият секретар на райкома на партията Личиков. Вратата на спалнята е затворена. Анютка и жената на председателя на изпълкома спят, а тримата при масата са се навели над малката книга «Руска история» от Покровски. Лисицин намираше време да учи само нощем. През ония дни, когато Павел се връщаше от селата, той прекарваше вечерите у Лисицин и с огорчение откриваше, че Личиков и Николай са го изпреварили. От поддубци долетя вестта, през нощта Гришутка хоровод кой бил убит от неизвестни лица. Като чу това, Корчагин хукна към конюшнята на изпълкома и забравил болката в краката си, дотича там за няколко минути. С бясна бързина оседла коня и препусна към границата, като го шибаше от двете страни с кожения камшик. В широката стая на селсъвета, върху маса, окичена с зеленина, покрита с знамето на съветите, лежеше Гришутка. До пристигането на представителите на властта при него не пускаха никого, пред вратата стояха на пост един червеноармеец от граничните части и един комсомолец. Корчагин влезе в стаята, приближи се до масата и вдигна знамето. Гришутка, восъчно бледен, с широко разтворени очи, в които бе застинала пред смъртна мъка, лежеше, извърнал глава настрани. Тилът му, разсечен с нещо остро, бе покрит с елхово клонче. Чия ръка се е вдигнала срещу тоя момък, единствен син на вдовицата Хороводко, изгубила в революцията мъжа си, мелничарски ратай, а по-късно селски комбетчик. Вестта за смъртта на сина и смаза старицата майка и тя, полумъртва, бе оставена на грижите на съседките, а синът ти лежеше безмълвен, запазил тайната на смъртта си. Смъртта на Гришутка разтревожи селото. Оказа се, че в село младият комсомолски водач и защитник на ратайта имаше повече приятели, отколкото врагове. Потресена от тая смърт, Ракитина плачеше в стаята си и когато Корчагин влезе при нея, тя дори не повдигна глава. Как мислиш, Ракитина, кой го е убил? Глухо попита Корчагин, като се отпусна тежко на стола. Кой друг освен оная мелничарска компания? Та на тия контрабандисти Гришутка им беше заседнал на гърлото. На погребението на Гришутка се стекоха двете села. Корчагин доведе батальона, цялата комсомолска организация дойде да отдаде последна почит на другаря си. Гаврилов бе строил 250 штика от пограничната рота на площада пред селсъвета. Под тъжните звуци на прощалния марш изнесоха обвитие в червено ковчег и го поставиха на площада, дето беше изровен гробът, редом с погребаните през време на гражданската война болшевики партизани.
Кръвта на Гришотка сплоти всички, в защита на които той винаги бе заставил. Ратайската младеж и беднотата обещаваха подкрепата си на групата и всички, които говориха на погребението, пламнали от гняв, искаха смъртта на убийците, искаха да бъдат намерени и съдени тук, на площада, пред тоя гроб, та всеки да види врага в лицето. Изгърмяха три залпа и пресният гроб бе обсипан с хвойнови клончета. Същата вечер групата избра нов секретар, Ракитина. От пограничния пост на КПУ съобщиха на Корчагин, че са попаднали по следите на убийците. След една седмица в градския театър се откри втората районна конференция на съветите. Лисицин, с сериозен вид, тържествено започна доклада си. Другари, с задоволство мога да съобщя на Конгреса, че в продължение на една година всички сме извършили голяма работа. Ние здраво укрепихме съветската власт в района, унищожихме от корен бандитизма и отсякохме краката на контрабандизма. В селата изникнаха здрави организации на селската беднота, комсомолските организации нараснаха десеторно, а партийните се разшириха. Последното колашко нападение в Поддубци, жертва на което стана нашият другар Хороводко, е разкрито, убийците, мелничарят и зет му, са арестувани и тия дни ще бъдат съдени от извънредна сесия на губернския съд. От редица селски делегации в президиума постъпиха искания на конференцията да се вземе решение, което да настои за най-голямо наказание на бандитите-терористи. Залата се разтърси от викове. Поддържаме. Смърт на враговете на съветската власт. На страничната врата се показа Полевих. Тя повика с пръст Павел. В коридора Лида му предаде един плик с надпис бързо. Той го разпечата. До райкома на комсомола в Берездов. Копие до райкома на партията. С решение на бюрото на губкома другарят Корчагин се отзовава от района и се поставя на разположение на губкома за изпращане на отговорна комсомолска работа. Корчагин се сбогува с района, дето бе работил една година. На последното заседание на райкома на партията бяха обсъдени два въпроса. Първо, да се приеме за член на комунистическата партия другарят Корчагин, и второ, да се утвърди характеристиката му, като се освободи от длъжността секретар на райкома на комсомола. Лисицин и Лида стиснаха силно, до болка, ръката на Павел, братски го прегърнаха, а когато конят му излезе от двора на пътя, десетина револвера го поздравиха с салют. Пета глава, упорито бръмчейки с електромотора, трамвайната кола се катереше нагоре по улица Фундуклеевска. При оперния театър спря. Слезе група младежи и трамваят отново запълзя нагоре. Панкратов подканяше изоставащите да побързат. Хайде, момчета! Факт, закъсняваме. Оконев го настигна вече до самия вход на театъра. Помниш ли, Генка, преди 3 години ние с тебе дойдохме тук пак по същия начин. Тогава добава се върна при нас от работническата опозиция. Беше хубава вечер. А днес ще се бием пак с добава. Панкратов отговори на Оконев, вече в залата, дето влязоха, след като показаха пълномощията си на стоящата при входа контролна група. Да, историята с Митяй се повтори пак на същото място. Изшъткаха им да мълчат. Трябваше да седнат на най-близките столове, вечерното заседание на конференцията бе вече започнало. На трибуната, женска фигура. Тъкмо на време. Седни и слушай какво ще каже женичката ти, пошепна Панкратов, като бутна Оконев с лакът в хълбука. Вярно е, че изразходвахме много сили в дискусията, но зато и пък младеща, която взе участие в нея, научи много. Ние можем да отбележим с голямо задоволство факта, че в нашата организация привържениците на Троцки са разгромени. Те не могат да се оплачат, че не им дадохме възможност да се изкажат и да изложат подробно възгледите си. Дори обратно, свободата на действие, която те получиха, доведе до редица много груби нарушения на партийната дисциплина от тяхна страна. Таля се вълнуваше, един кичур падаше върху лицето и пречеше да говори. Тя отметна глава. Чухме тук мнозина другари от районите и те всички говореха за методите, с които са си служили троцкистите. Тук, на конференцията, те са представени в порядъчно количество. Районите съзнателно са им дали пълномощия, те още веднъж да ги изслушаме тук, на градската партийна конференция. Не е наша вината, че малцина от тях вземат думата. Пълният им разгром в районите и в групите все ще ги е научил на нещо. Сега е трудно от тая трибуна да вземат думата и да повторят онова, което са говорили до вчера. От десния край на партера нечи остър глас прекъсна Таля.
Ние ще го кажем пак. Лаготина се обърна. Добре, Добава, излез и го кажи, ние ще слушаме, предложи тя. Добава спря върху и тежък поглед и нервно изкриви устни. Като му дойде времето, ще го кажем. Извика той и си спомни за вчерашното тежко поражение в своя район, където го познаваха. Из залата се понесе роптание. Панкратов не се стърпя. Какво, още веднъж ли мислите да раздрусате партията? Добава позна гласа му, но дори не се обърна, а само силно прехапа устни и наведе глава. Таля продължи. Като ярък пример как троцкистите нарушават партийната дисциплина може да ни послужи на пример, Добава. Той е наш стар комсомолски работник, познават го мнозина, особено арсеналците. Добава е студент в Харковския комунистически университет, но ние всички знаем, че вече 3 седмици той е тук заедно с Школенко. Какво ги е довело тук в разгара на занятията в университета? В града няма нито един район, където те да не са говорили на събрания. Наистина последните дни Михайло започна да изтрезнява. Кой ги е изпратил тук? Освен тях ние имаме редица троцкисти от различни организации. Те всички са работили тук някога и сега са дошли, за да раздухат огъня на вътрешно партийната борба. Знае ли партийната организация за тяхното пребиваване? Разбира се, не. Конференцията очакваше от троцкистите да вземат думата, за да признаят грешките си. Таля се опитваше да ги тласне по пътя на признанието и говореше сякаш не от трибуната, а в другарска беседа. Спомняте ли си, че преди 3 години в същия театър Добава се върна при нас с някогашната група на работническата опозиция? Спомняте ли си думите му, никога не ще изтървем от ръцете си партийното знаме, а не минаха дори 3 години и Добава го изтърва. Да, заявявам, изтърва го. Защото думите му, ние ще го кажем пак говорят, че той и другарите му ще отидат по-далеч. От задните столове се чу. Нека Туфта каже нещо за барометъра, той им е метеорологът. Заобаждаха се възбудени гласове. Стигаше ги. Нека отговарят, прекратяват ли борбата с партията, или не. Нека кажат кой е написал антипартийната декларация. Възбудата нарастваше, председателствуващият дълго звънеше. Сред шума на гласовете думите на Таля се губеха, но скоро бурята отихна и гласът на Лаготина отново се чу. Ние получаваме от периферията писма от нашите другари, те са с нас и това ни въодушевява. Разрешете ми да прочета отказ от едно писмо. Той е от Олга Юренева, мнозина тук я познават. Сега тя е завеждаща оргот дела на окръжния комитет на комсомола. Таля извади един лист от купчината писма и като го прегледа набързо, зачете. Практическата работа е изоставена, четвърти ден вече цялото бюро е в районите, троцкистите водят борба с небивала острота. Вчера стана една случка, която възмути цялата организация. Опозиционерите, след като не получиха мнозинство в нито една група в града, решиха да дадат отпор с обединени сили в групата на Окрвоенкомата, в която влизат комунисти от Окрплана и Рапроса. В групата са 42 души, но тук се събраха всички троцкисти. До сега не бяхме чували такива антипартийни речи, както на това заседание. Един от военкоматците взе думата и направо заяви, ако партийният апарат не се предаде, ще го разбием с сила. Опозиционерите посрещнаха тия думи с аплодисменти. Тогава взе думата Корчагин и каза, как можахте вие, членове на партията, да аплодирате тоя фашист? На Корчагин не позволиха да говори повече, тропаха с столове, викаха. Членовете на групата, възмутени от това хулиганство, искаха да се изслуша Корчагин, но когато Павел започна да говори, отново му направиха обструкция. Павел им викаше, няма що, хубава ви е демокрацията, но въпреки всичко аз ще говоря. Тогава няколко души го ловиха и се опитаха да го смъкнат от трибуната. Получи се истинска диващина. Павел се дърпаше и продължаваше да говори, но го извлякоха от сцената и като отвориха страничната врата, го изхвърлиха на стълбата. Някакъв подлец разкървави лицето му. Почти цялата група напусна събранието. Тая случка отвори очите на мнозина. Таля слезе от трибуната. Сега вече 2 месеца работеше като завеждащ агитационната пропаганда на глупкома на партията. Сега той стоеше до токаря в президиума и внимателно слушаше изказванията на делегатите на градската партийна конференция. До сега говориха изключително младежи, които членуваха още в комсомола. Колко са пораснали през тия години? Мислеше сега.
На опозиционерите им стана вече горещо, каза той на Токарев. Тежката артилерия още не е поставена в действие. Троцкистите са под ударите на младежите. На трибуната скочи туфта. В залата посрещнаха появяването му с неодобрителен шум, с кратък взрив от смях. Туфта се обърна към президиума, готов да протестира, за гдето го посрещат така, но залата бе вече стихнала. Тук някой ме нарече метеоролог. Ето, другари от мнозинството, как се подигравате с политическите ми възгледи. Избоботи той на един дъх. Дружен смях заглуши думите му. Туфта с възмущение посочи залата на президиума. Смейте се, колкото щете, но аз ще кажа още веднъж, че младежта е барометър. Ленин няколко пъти писа за това. Залата моментално утихна. Какво писа? Чу се от залата. Туфта се оживи. Когато се готвеше октомврийското въстание, Ленин даваше директива да се събере решителната работническа младеж, да се въоръжи и заедно с матросите да се хвърли на най-отговорните участъци. Искате ли да ви прочета това място? Всички цитати съм записал на листчета. И туфта бръкна в чантата си. Знаем това. А какво писа Ленин за единството? А за партийната дисциплина? Къде Ленин противопоставя младежта на старата гвардия? Туфта изгуби нишката и премина на друга тема. Преди малко Лагутина четеше писмото на Юренева. Ние не можем да бъдем отговорни за някои ненормалности на дискусията. Цветаев, който седеше до Школенко, прошепна яростно. Прати глупака да се моли Богу, той и челото си ще разбие. Школенко също така тихо му отвърна. Да, това говедо ще ни провали окончателно. Тънкият писклив глас на туфта продължаваше да дълбае ушите. Ако вие сте организирали фракция на мнозинството, и ние имаме право да организираме фракция на малцинството. В залата се разрази буря. Туфта бе оглушен от град възмутени възклицания. Какво значи това? Пак болшевики и меншевики? РКП не е парламент. Те се грижат за всички, от Мясников до Мартов. Туфта размаха ръце, сякаш се готвеше да плува, и яростно започна да сипе думите. Да, необходима е свобода на групировките. Инак как ние, мислещите другояче, ще можем да се борим за възгледите си с такова организирано, сплотено от дисциплината мнозинство? Шумът в залата растеше. Панкратов се надигна и извика. Дайте му да се изкаже, това е полезно да се знае. Туфта бръщолеви това, за което другите мълчат. Стана тихо. Туфта разбра, че бе прекалил. Може би това не биваше да се говори сега. Мисълта му направи скок в страни и като завършваше изказването си, той затрупа слушателите с поток от думи. Разбира се, вие можете да ни изключите и да ни изтикате в страни. Това вече започва. Мене вече ме изхвърлиха от губкомола. Нищо, скоро ще видим кой е бил прав. И той бързо изтича от сцената в залата. Добава получи една бележка от Цветаев. Митяй, вземи думата сега. Наистина това няма да промени нещата, поражението ни тук е очевидно. Трябва да коригираме туфта. Нали си е глупак и бъбрица? Добава поиска думата и веднага му я дадоха. Когато той се качи на сцената, в залата настъпи тишина и всички наостриха уши. Хладна отчуждение лъхна Добава от това най-обикновено пред всяка реч мълчание. У него вече нямаше онзи жар, с който вземаше думата в групите. Огънят гаснеше ден след ден и сега като клада, заляна с вода, го обвиваше с лютив дим и той един беше болезненото самолюбие, засегнато от явното поражение и суровия отпор от страна на старите приятели, а освен това и упоритото нежелание да се признае за виновен. Той реши да кара безогледно, макар да знаеше, че това още повече ще го откъсне от мнозинството. Говореше глухо, но отчетливо. Моля да не ме прекъсвате и да не ми пречите с реплики. Искам да изложа нашата позиция изцяло, макар предварително да знам, че това е безполезно, вие сте мнозинство. Когато той свърши, в залата сякаш избухна бомба. Върху Добава се стовари ураган от викове. Като камшични удари по бузата гневни възклицания зашибаха Дмитрий. Позор! Долу разколниците! Стига! Стига си хвърлял кал! Слизането на Дмитрий от сцената бе изпратено с подигравателен смях и тоя смях го смаза. Ако бяха викали възмутено и яростно, това би било удовлетворение за него. Но те го усмиваха като артист, който бе взел фалшива нота и бе се провалил. Думата има Школенко, обяви председателят. Михайло стана. Отказвам се да говоря. От задните редици прозвуча басът на Панкратов. Искам думата.
По тембъра на гласа добава позна душевното състояние на Панкратов. Тъй говореше носачът, когато някой тежко го оскърбеше, и затова, изпращайки с мрачен поглед високата, леко прегърбена фигура на Игнат, която бързо отиваше към трибуната, добава усети гнетящо безпокойство. Той знаеше какво ще каже Игнат. Спомни си за вчерашната среща в Соломенка с старите приятели, когато момчетата в приятелски разговор се опитваха да го накарат да скъса с опозицията. С него бяха Цветаев и Школенко. Събраха се от Окарев. Там бяха Игнат, Окунев, Таля, Волинцев, Зеленова, Староверов и Артюхин. Добава остана ням и глух към той опит да се възстанови единството. В разгара на разговора той си излезе заедно с Цветаев, като подчерта с това нежеланието си да признае, че възгледите му са погрешни. Школенко остана. Сега той се отказа да вземе думата. Интелигентско мекотело? Разбира се, те са го проагитирали, злобно помисли добава. В тая дива борба той бе загубил всичките си приятели. В Комвоза Звезда трябваше да скъса старото си приятелство с Жарки, който на заседание на бюрото рязко се опълчи против декларацията на 46-мата. По-късно, когато разногласията се изостриха, той престана да говори с Жарки. Няколко пъти завари Жарки в квартирата си, Лана. Ана Борхард вече от една година беше негова жена. Те имаха отделни стаи. Добава смяташе, че обтегнатите отношения с Ана, която не споделяше възгледите му, се влошават все повече и от това, че Жарки започна да идва често на гости Лана. Тук нямаше ревност, но приятелството между Ана и Жарки, с когото добава не говореше, го дразнеше. Каза това на Ана. Последва остър разговор, след който отношенията помежду им станаха още по-обтегнати. Той замина за конференцията, без да й се обади. Звезда Комвоз, висше учено заведение за командири. Бързият бяг на мислите му бе прекъснат от Игнат. Той започна речта си. Другари. Твърдо отряза тая дума Панкратов. Той се изкачи на трибуната и се изправи на края на рампата. Другари. 9 дни слушахме речите на опозиционерите. Ще кажа направо, те вземаха думата не като съратници, революционни борци, наши другари по класа и борба, изказванията им бяха дълбоко враждебни, непримирими, злобни и клеветнически. Да, другари, клеветнически. Опитаха се да представят нас, болшевиките, като привърженици на сопаджийския режим в партията, като хора, които предават интересите на своята класа и на революцията. Най-добрият, най-изпитаният отряд на нашата партия, старата славна болшевишка гвардия, ония, които изковаха, възпитаха РКП, ония, които царският деспотизъм мореше по затворите, ония, които начало с другаря Ленин водеха безпощадна борба срещу световния меншевизъм и Троцки, тъкмо тях се опитаха да обявят за представители на партийния бюрократизъм. Кой друг освен един враг може да говори такива думи? Нима партията и нейният апарат не са едно цяло? На какво прилича това, кажете? Как бихме нарекли ония, които насъскват младите червеноармейци срещу командирите и комисарите, срещу щаба, и при това във време, когато отрядът е обкръжен от врагове? Значи, ако аз днес съм шлосер, според троцкистите мога още да се смятам за порядъчен, но ако утре стана секретар на комитет, вече съм бюрократ и апаратчик? Не е ли чудно, другари, че между опозиционерите, които се борят против бюрократизма, за демокрация, има например, такива хора, като Туфта, който неотдавна бе снет от работа заради бюрократизъм, като Цветаев, който е добре познат на соломенци със своята демокрация, или Афанасиев, когато губкомът вече 3 пъти снема от работа заради командаджийството му и тормоза му в Подолски район. Но факт е, че в борба срещу партията са се обединили всички, които са бити от тая партия. За болшевизма на Троцки нека говорят старите болшевики. Сега, когато противопоставиха това име на партията, необходимо е младежта да знае историята на борбата на Троцки срещу болшевиките, постоянните му пребежки от единия в другия лагер. Борбата срещу опозицията сплоти редовете ни, идейно заздрави младежта. В борбата срещу дребнобуржуазните течения болшевишката партия и комсомолът се каляваха. Истеричните паникьори от опозицията ни пророкуват пълен икономически и политически крах. Нашето утре ще докаже колко струва това пророчество. Те настояват да се върнат при становете нашите старци, например, Токарев и другарят Сегал, а на тяхно място да поставим такъв развинтен барометър като добава, който иска да представи борбата против партията като някакво геройство.
Не, другари, ние не ще допуснем подобно нещо. Старците ще бъдат сменени, но ще ги сменят не ония, които при всяка трудност бясно атакуват линията на партията. Ние няма да позволим да се разрушава единството на нашата велика партия. Старата и младата гвардия никога не ще се разцепят. В непримирима борба срещу дребнобуржуазните течения, под знамето на Ленин, ние ще победим. Панкратов слезе от трибуната. Бясно му аплодираха. На другия ден от уфта се събраха десетина души, добава заяви. Ние с Школенко днес заминаваме за Харков. Тук нямаме вече работа. Постарайте се да не се разпилявате. Не ни остава нищо друго, освен да изчакаме да видим как ще се обърнат събитията. Ясно е, че Всеруската конференция ще ни осъди, но струва ми се, че е рано да се очакват репресии. Мнозинството реши още веднъж да ни провери в работата. Да продължаваме борбата скрито сега, особено след конференцията, значи да изхвъркнем от партията нещо, което не влиза в плана на нашите действия. Трудно е да се съди какво ще стане занапред. Струва ми се, че няма за какво да говорим повече. И добава се надигна, като се готвеше да си върви. Слабичкият, с тънки устни староверов също стана. Не те разбирам, Митяй, започна той, като заекваше и произнасяше гърлено буквата Р. Значи, решението на конференцията не ще бъде задължително за нас. Цветаев го прекъсна рязко. Формално е задължително, иначе ще ти отнемат партийния билет. Ще видим какъв вятър ще задуха, а сега да вървим. Туфта се размърда неспокойно на стола. Школенко, начумерен и бледен, с сини кръгове под очите от безсънните нощи, седеше до прозореца и гризеше ноктите си. При последните думи на Цветаев той се откъсна от мъчителното си занимание и се обърна към събранието. Аз съм против такива комбинации, глухо рече той, внезапно раздразнен. Лично аз смятам, че решението на конференцията е задължително за нас. Ние защищавахме убежденията си, но трябва да се подчиним на решението на конференцията. Староверов го погледна с одобрение. И аз исках да кажа това, изфъфли той. Добава се втренчи в Школенко и процеди подчертано подигравателно. На тебе изобщо никой нищо не ти предлага. Ти все още имаш възможност да се покаеш на губернската конференция. Школенко скочи на крака. Какъв е той тон, Дмитрий? Ще ти кажа направо, твоите думи ме отблъскват от тебе и ме карат да обмисля хубаво вчерашните позиции. Добава махна с ръка. На тебе нищо друго не ти остава. Иди се разкайвай, додето не е късно. И той протегна ръка на туфта и другите, сбогувайки се. Скоро след него си отидоха Школенко и Староверов. 1924 година ознаменува влизането си в историята с леден мраз. Януари се развилня из затрупаната с сняг страна и от втората си половина зави с фортуни и продължителна буря. По югозападната железопътна мрежа линиите бяха затрупани с сняг. Хората се бореха с озверилата стихия. В снежните преспи се врязваха стоманените витла на снегочистачни машини, които пробиваха път на влаковете. От студа и виелицата се скъсваха натежалите от леджици на телеграфа, от 12-те линии работеха само 3, индоевропейският телеграф и 2 линии спряка жица. В телеграфната стая на гара Шепетовка първа 3 морзови апарата не прекъсват своя понятен само за опитното ухо неуморен разговор. Телеграфистките са млади, дължината на лентата, която те са изтракали от първия ден на службата си, не надминава 20 км, докато старецът, техен колега, вече бе започнал третата стотица километри. Той не чете като тях лентите, не мръщи чело, когато срича трудните букви и фрази. Той записва на бланката дума по дума, като се ослушва в тракането на апарата. Приема по слух, към всички, към всички, към всички. Телеграфистът записва и мисли, сигурно пак циркуляр за борба с преспите. Навън вие фортуна, вятърът хвърля шепи сняг в стъклото на прозореца. На телеграфиста се стори, че някой почука на прозореца, той обърна глава и неволно почна да се любува на красивата ледена рисунка по стъклата. Нито една човешка ръка не би могла да изреже тая изящна гравюра на чудновати листа и стебла. Привлечен от тая гледка, той престана да слуша апарата и когато откъсна поглед от прозореца, взе лентата на длан, за да прочете пропуснатите думи. Апаратът предаваше. На 21 януари в 6 часа и 50 минути. Телеграфистът бързо записа прочетеното и като хвърли лентата, подпря с глава ръка и започна да слуша. Вчера в Горки почина.
Телеграфистът бавно записваше. Колко пъти през живота си беше слушал радостни и трагични съобщения, пръв бе научавал чуждата мъка и щастие. Отдавна вече бе престанал да се задълбочава в смисъла на лаконичните откъслечни фрази, долавяше ги по слух и машинално ги нанасяше на хартията, без да се замисля над съдържанието. Ето и сега някой е умрял, някому съобщават за това. Телеграфистът бе забравил заглавието. Към всички, към всички, към всички. Апаратът тракаше. Владимир Илич превръщаше в букви тракането на чукчето старецът телеграфист. Седеше спокойно, малко уморено. Не е да е умрял някой си Владимир Илич, сега той ще запише за някого тия трагични думи, някой ще заридае в отчаяние и мъка, а за него всичко това е чуждо, той е страничен свидетел. Апаратът трака точки, тире, пак точки, пак тире и от познатите звукове той вече състави първата буква Л. След нея написа втората Е, до нея старателно постави на, два пъти подчерта пресечката между двете пръчици, веднага към нея прибави и вече улови машинално последната буква Н. Апаратът тракаше пауза и телеграфистът за една десета от секундата спря поглед върху написаната от него дума – Ленин. Апаратът продължаваше да трака, но случайно натъкналата се на познато име мисъл се върна към него. Телеграфистът още веднъж погледна последната дума – Ленин. Какво? Ленин? Кристалинът на окото отрази в перспектива целия текст на телеграмата. Няколко мига телеграфистът гледа листчето и за пръв път през 32 годишната си работа не повярва на онова, което беше написал. Три пъти погледът му пробягна по редовете, но думите упорито се повтаряха. Почина Владимир Илич Ленин. Старецът скочи на крака, вдигна спиралата на лентата и впи очи в нея. Двуметровата ивица потвърди онова, което той не можеше да повярва. Телеграфистът обърна мъртвешки пребледнялото си лице към колежките и те чуха изплашения му вик. Ленин умрял. Вестта за огромната загуба изхвърча от апаратната през разтворената врата и с бързината на вихър се замята из гарата, втурна се в снежната буря, изви се над линиите и стрелките и следения вятър връхлетя през полуотворената половина на кованите железни врати на депото. В депото над първия ремонтен канал стоеше локомотив, лекуваше го една бригада от цеха за лек ремонт. Старецът Полентовски се беше пъхнал в канала под корема на своя локомотив и показваше болните места на шлосерите. Захар Брузжак изправяше заедно с Артьом изкривените плетеници на скарите. Той държеше решетката върху наковалнята и я подлагаше под ударите на Артьомовия чук. През последните години Захар беше остарял, преживяното бе оставило дълбока бръчка коловоз на челото му, а косата на слепите му очи се беше посребрила. Гърбът му се бе превил, а в хлътналите дълбоки очи беше заседнал мрак. В светлия процеп на вратата на депото се мярна човек и вечерните сенки го погълнаха. Ударите на желязото заглушиха първия вик, но когато човекът дотича при хората край локомотива, Артьом, който бе вдигнал чука, не го стовари. Другари, Ленин умрял. Чукът бавно се изхлузи от рамото и ръката на Артьом безшумно го отпусна върху циментовия пот. Какво приказваш? Ръката му сграбчи като клещи кожената полушубка на оня, който бе донесъл страшната вест. А той, засипан със сняг, тежко дишайки, повтори вече глухо и унило. Да, другари, Ленин умрял. И от това, че човекът вече не викаше, Артьом разбра страшната истина и в същия миг разпозна лицето му, беше секретарят на партийния колектив. Хората наискачаха от канала и мълчаливо слушаха за смъртта на Оногова, чието име бе познато на целия свят. А при входа изрева един локомотив и накара всички да изтръпнат. В края на гарата се обади втори, трети. С техния мощен и пропит с тревога призив се сля сирената на електростанцията, силна и пронизваща като свистенето на шрапнел. Чистият, меден звън на бързоходния хубавец, локомотива на готовия да потегли за Киев пътнишки влак, ги заглуши. Агентът на КПУ изтръпна от изненада, когато машинистът на полския локомотив запряка връзка Шепетовка, Варшава, след като разбра причината за тревожните сигнали, за миг се ослуша, а след това бавно вдигна ръка и дръпна надолу веришката, която отваряше клапата на свирката. Той знаеше, че свири за последен път, че вече няма да работи на тая машина, но ръката му не се откъсваше от веришката и ревът на неговия локомотив накара изплашените полски куриери и дипломати да наскачат от меките канапета в купетата. Депото се изпълни с хора.
Те се вливаха като поток през четирите врати и когато голямото здание се препълни, посред траурното мълчание се чуха първите думи. Говореше секретарят на Шепетовския окръжен комитет на партията, старият болшевик Шарабрин. Другари, умря вождът на световния пролетариат, Ленин. Партията понесе непоправима загуба, защото умря оня, който създаде и възпита болшевишката партия в непримиримост към враговете. Смъртта на водача на партията и класата зове в нашите редове най-добрите синове на пролетарията. Звуци на траурен марш, стотици оголени глави, и Артьом, който през последните 15 години не беше плакал, почувствува как гърлото му конвулсивно се сви, а могъщите му рамене потрепераха. Изглеждаше, че стените на железничарския клуб не ще издържат напора на човешката маса. Навън, жесток студ, двете клонестиели пред входа са облечени в сняг и ледени игли, но в залата е задушно от силно нагорещената холандска печка и от дишането на 600-те души, които пожелаха да участват в траурното заседание на партийния колектив. В залата не се чуваха обикновеният шум и разговори. Голямата скръб бе приглушила гласовете, хората разговаряха тихо и в стотици очи се четеше скръбна тревога. Сякаш тук се беше събрал екипажът на кораб, който бе изгубил изпитания си капитан, отнесен от бурята в морето. Също така тихо заеха местата си до масата на президиума членовете на бюрото. Здравенякът Сиротенко внимателно вдигна звънеца, едва тракна с него и отново го остави на масата. Това бе достатъчно и в залата постепенно се възцари тягостна тишина. Веднага след доклада от масата стана отговорният секретар на колектива Сиротенко. Онова, което той каза, не очуди никого, макар че беше необикновено за едно траурно събрание. Сиротенко каза. Редица работници молят заседанието да разгледа заявлението им, подписано от 37 другари. И той прочете заявлението. До железопътния колектив на Комунистическата партия на болшевиките, гара Шепетовка, югозападна железопътна линия. Смъртта на вожда ни призова в редовете на болшевиките и ние молим да ни проверите на днешното заседание и да ни приемете в партията на Ленин. Под тия кратки думи следваха две колони подписи. Сиротенко ги четеше, като всеки път се спираше за няколко секунди, за да могат събраните в залата да запомнят познатите имена. Станислав Зигмундович Полентовски, локомотивен машинист, с 36 годишен производствен стаж. В залата се понесе одобрителна глъчка. Артьом Андреевич Корчагин, шлосер, с 17 годишен производствен стаж. Захар Василиевич Брузжак, локомотивен машинист, с 21 годишен производствен стаж. Шумът в залата растеше, а човекът до масата продължаваше да чете и залата чуваше имената на специалисти от желязно-мазутното отделение. В залата стана съвсем тихо, когато до масата се приближи първият подписал. Старият Полентовски не можеше да не се вълнува, като разправяше на присъствуващите историята на живота си. Какво да кажа още, другари? Знае се какъв беше животът на работника в старо време. Живееше в робство и оставаше просяк на старини. Защо да не си призная, когато дойде революцията, аз се смятах за старец. На врата ми висеше семейство и затова не виждах пътя към партията. И макар никога да не помагах на врага в борбата, но и рядко влизах в боя. През 1905 година бях в стачния комитет на варшавските работници и се борех заедно с болшевиките. Тогава бях млад и силен. Но защо да си спомням стари работи? Смъртта на Илич ме удари право в сърцето, ние загубихме завинаги нашия приятел и закрилник и не мога вече да говоря за старост. Нека други се изразят по-хубаво, аз не съм майстор на говоренето. Ще кажа само едно, моят път е с болшевиките и нищо повече. Побелялата глава на машиниста упорито се поклати, а погледът изпод побелелите вежди твърдо и втренчено се устреми в залата, от която той като че ли очакваше решение. Нито една рука не се вдигна да направи отвод на тоя нисичък човек с побеляла глава и нито един не се въздържа от гласуване, когато бюрото помоли безпартийните да кажат думата си. От масата Полентовски се върна комунист. Всеки в залата разбираше, че сега става нещо необикновено. Там, дето току-що стоеше машинистът, вече се издигаше громадната фигура на Артьом. Шлосерът не знаеше де даде недългите си ръце и стискаше с тях ушанката си. Изтърканата на реверите овча полушубка е разтворена, а яката на сивата му войнишка рубашка, прилично закопчана с две медни копчета, прави фигурата на шлосера празнично спретната.
Артём обърна лице към залата и за миг му се мярна познато женско лице. Между другарките си от шивашката работилница седеше Галина, дъщерята на каменоделеца. Тя му се усмихна прощаващо, в усмивката имаше одобрение и още нещо недоизказано, скрито в ъгълчетата на устните. Разправи биографията си, Артём. Чушло се ред гласа на сиротенко. Трудно бе за по-стария Корчагин да разказва историята на своя живот, не бе свикнал да говори на голямо събрание. Едва сега той почувствува, че не е в състояние да предаде всичко, което се бе натрупало в живота му. Думите се редяха тежко, пък и вълнението му пречеше да говори. Никога не бе изпитвал подобно нещо. Ясно съзнаваше, че в живота му настава остър завой, че той, Артём, прави сега последната крачка към онова, което ще сгрее и осмисли неговото загрубяло като мазол, сурово съществуване. Бяхме четири на майка си, започна Артём. В залата е тихо. 600 души внимателно слушат високия работник Сорлов носи очи, скрити под черните висулки на веждите. Майка ми ходеше да готви по къщята на богатите. Баща си помня малко, той не се разбираше с майка ми. Попиваше си повечко, отколкото трябва. Ние живеехме с майка си. Не й беше по силите да изхрани толкова гърла. Богатите й плащаха по 4 рубли на месец и я хранеха, а тя превиваше гръб от сутрин до вечер. Имах късмет да походя 2 зими в първоначалното училище, научиха ме да чета и пиша, а когато подкарах 10-та година майка ми не намери друго спасение, освен да ме даде чирак в една железарска работилница. За 3 години без заплата, само срещу храната. Собственикът на работилницата беше немец, казваше се Ферстер. Не искаше да ме вземе на работа, защото съм бил малък, но аз бях юнак момче и майка ми притури 2 години отгоре. Прекарах 3 години при тоя немец. Не ме учеха на занаят, а ме пращаха по домашни работи и да им купувам водка. Той пиеше здравата. Пращаха ме и за въглища, и за желязо. Господарката ме превърна на слуга, изнасях и гърнетата и белех картофи. Всеки гледаше да ме ритне, често пъти съвсем без причина, просто така, по навик, не угодя ли нещо на господарката, поради пиянството на мъжа си тя се заяждаше с всички, току ме плесне 1-2 пъти по мутрата. Изскубна се от нея на улицата, но де ще отида, кому ще се оплача? Майка ми бе на 40 версти далеч, пък и нямаше де да ме прибере. В работилницата не беше по-добре. Там се разпореждаше с всичко братът на господаря. Тоя мръсник обичаше да се подиграва с мене. Подай ми, казва, ей оная шайба и посочи на земята въгъла, дето е ковашкото огнище. Аз пресегна и хвана шайбата, а той току-що я изковал, след като са я извадили от огнището. Гледаш я на земята черна, а що ме уловиш, пръстите ти изгарят до костта. Викаш от болка, а той се киска, та се къса. Не можех повече да търпя това мъчилище, избягах при майка си. А тя няма къде да ме дене. Поведи ме обратно при немеца, води ме и плаче. На 3-та година започнаха да ми показват това-онова от железарството, но продължиха да ме пляскат по мутрата. Наново избягах. Заминах на работа в Стара Константинов. В този град постъпих в една саламджийска работилница и повече от 1.5 години я карах кучешки, миех черва. Господарят фалира, не ни плати за 4 месеца пукната пара и офейка на някъде. Така се измъкнах от този вертеп. Качих се на влака, слязох в Жмеринка и тръгнах да търся работа. Добре, че един работник от депото ми влезе в положението. Като разбра, че отбирам горе-долу от железарство, зае се да ходатайствува пред началството за мене като за племенник. Поради ръста ми дадоха 17 години и аз станах помощник шлосер. Тук работя 9-та година. Това е за миналия живот, а за тукашното всички знаете. Артём изтри сушанката челото си и дълбоко въздъхна. Трябваше да каже най-главното, най-тежкото за него, без да чака въпроси. И като смръщи гъстите си вежди, той продължи разказа си. Всеки може да ме запита защо не съм между болшевиките още от онова време, когато пламна огънят. Какво да ви кажа? Аз, съм още далеч от старостта, но едва сега намерих пътя си. Защо ще го крия? По-рано не виждахме тоя път, трябваше да започнем още в 18-та година, когато стачкувахме срещу германеца. Жухрай, матросът, неведнъж е разговарял с нас. Едва в 20-та година грабнах пушката. Свърши се по парата, натикахме белите в Черно море, върнахме се. След туй пък, семейство, деца. Затънах в домашни грижи.
Но когато загина нашият другар Ленин и партията даде сигнал, аз се взрях в живота си и разбрах какво ми липсва. Не е достатъчно да защищаваш своята власт, трябва с цялото си семейство да влезем в партията на мястото на Ленин, та съветската власт да се издигне като желязна планина. Ние трябва да станем болшевики, нали това е наша партия? Просто, но с дълбока искреност, като се смущаваше от необикновения стил на речта си, Шлосерът завърши и сякаш свали тежест от плещите си, изправи се в целия си ръст и зачака въпроси. Ако някой иска, може да попита нещо, наруши тишината си, Ротенко. Човешката маса се разшава, но залата не се отзова изведнъж. Един черен като брън барогняр, който бе дошъл на събранието направо от локомотива, решително отсече. Какво ще го питаме? Мигър не го познаваме. Приемайте го и толкова. Якият, червен от горещината и напрежението, ковач Гиляка каза с прегръкнал от простуда глас. Такъв човек не може преобърна влака, ще ти бъде истински другар. Гласувай, сиротенко. В задните редици, дето седяха комсомолците, стана един, който не се виждаше в полумрака, и попита. Нека другарят Корчагин каже защо се е вързал за земята и не го ли откъсва селският му живот от пролетарската психология. В залата се понесе лек шум на неодобрение и нечий глас запротестира. Говори по-простичко. Намери какво да каже. Но Артём вече отговаряше. Нищо, другарю. Той момък говори правилно, че съм се вързал за земята. То е истина, но от това аз не съм загубил работническата си съвест. От днес нататък свършено вече. Преселвам се с семейството си по-близо до депото, така е по-сигурно. Че то мене от тая земя ми е трудно да дишам. Сърцето на Артём трепна още веднъж, когато гледаше гората от вдигнати ръце, и той тръгна към мястото си, но вече не усещаше тежестта на тялото си, не вървеше прегърбен. Отзад се чу гласът на сиротенко. Пълно болшинство. Трети застана пред масата на президиума Захар Брузжак. Неприказливият стар помощник на Полентовски, самият той вече отдавна машинист, завършваше разказа за трудовия си живот и когато стигна до последните дни, каза тихо, но всички го чуха. Длъжен съм да го доискарам заред децата си. Не за това умираха те, да се влача аз с мъката си по задните дворища. Не успях да ги заместя след гибелта им, но сега смъртта на вожда ми отвори очите. За старото вие не ме питайте, истинският ни живот започва от сега нататък. Развълнуван от спомените, Захар мрачно се навъси, но когато с вдигнати нагоре ръце гласуваха приемането му в партията, без да го засегнат с нито един рязък въпрос, очите му се проясниха и побелялата му глава вече не се сведе. Прегледът на ония, които идваха на смяна, продължи в депото до късна нощ. В партията бяха приети само най-добрите, ония, които познаваха добре и на които бе проверен целият живот. Смъртта на Ленин направи болшевики стотици хиляди работници. Смъртта на вожда не разстрои редовете на партията. Така едно дърво, което се е впило дълбоко в почвата с здравите си корени, не загива, ако окастрят върха му.